Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос, и Те молим, погледни на нас, Отче Святи и Праведни, през жертвата на Твоя Син и приени ни такива, каквито сме. Ние сме дошли тук при Теб да ни помилваш, да ни благословиш, да ни утешиш, да ни цариш, да ни защитиш, да ни спасиш. Желаеме да бъдеме там, където е Твой единороден и възлюблен Син. Приемаме Твоето предложение да вярваме и да изпълняваме Словото Божие, за да имаме това право да се наречем деца на Бога. Да, Господи. И Те приемаме и вярваме, че Ти си нашия Небесен Отец. Да, Господи. И Ти имаме пълно доверие, че каквото и да стане с нас, всичко това ще бъде за наше добро. Алелуя. Защото така е писано в Божието Слово, че всичко съдейства за добро на уния, които обичат Бога. Да, Господи. Господи, Ти знаеш, че Те обичаме, че Те търсиме и че общението ни в Христа Исуса ни запалва с радост, без да сме се познавали от единия край на земното кълбо до другия. Срещаме ли се християни и разбираме, че сме роднини. Амин. И тук ние сме се събрали роднини, брати и сестри в Христа Исуса. Благодарим. Молиме Те, Господи, да ни помилваш и да ни помогнеш. Любовта Христова да бъде между нас и Тя, да бъде ръководителка на отношенията ни, на поведението ни. Господи, Ти виждаш, че България се развихра една ерес за някакви братя и сестри Твои, и ние Те молиме тази ерес да бъде изобличавана, разкривана, защото заразява неукрепналите души. Амин. А професорите, учените, които я пръскат, да бъдат изобличени. Защото аз вярвам, че Ти не желаеш нито професорите, нито учените да се пържат в ада през вечността. Ти искаш всяка душа да се спаси. Но ония, които са упорити, които не искат да служат на Теб, а умишлено служат на духа на Антихриста, съжаляваме, че трябва да се разделим с тях, и затова ни дай сили и власт и твърдост да отричаме тази ерес, която сега в момента се разпространява из България. Молиме Те, помогни ни да бъдем твърди и решителни. Не само срещу тая ерес, но и с всяко друго изопачаване на Писанието. Помогни ни да се държиме здраво и да проповядваме, и да изпълняваме, и да говориме, и да разсъждаваме върху пълното и чисто Христово Евангелие. Молиме Те, бъди с нас, Господи, и дай ни твърдост, и Те молиме за дарбите на Духа. Амин. Има нужда от дар пророчество. Да, Господи. Да се издигат пророци във всяка църква и деноминация. Амин. Които да изобличават лъже пророците и лъже учителите по църквите. Слава Тебе, Господи. Господи, молиме Те за дарбите на Духа. Душе Святи, бъди между нас, говори, Душе Святи, и ние ще слушаме. Амин. Говори, Душе Святи, и чрез писаното Слово. Да, Господи. Говори чрез говорящо Слово. Алелуя. Говори, Господи, чрез езици. Амин. Говори чрез тълкование на език. Амин. Говори, Господи, молиме Те в това събрание да има пълнота от действието на Святия Божий Дух. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Искаме, Господи, Ти, Душе Святи, да ръководиш това събрание. Амин. Искаме Ти да ръководиш събранието в България. Амин.
Защото лъжепророкът, духа на лъжепророкът се промъква под различни форми и се опитва да ръководи твоя народ и твоята църква и да я превърне в Изавел. Да не бъде това. Молиме те, бъди с нас, Душе Святи, бъди в нас, изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни. Алелуя. Изцерявай ни. Амин. И спасявай ни в името на Исус. Амин. Амин. Сила дай и дръжне ти. Дай да сме Господи. Сила дай и дръжне ти. Всички, които го проповядват, са изневерили на Исус.
Изневерилица. 805 може ли? Oh, yeah.
И молитвата ми към Бога за израелтяните е да бъдат спасени. Свидетелствам им, че те имат ревност за Бога, ала не поразум. Защото без да разбират Божията правда и търсейки да изтъкнат своята правда, те се не покориха на Божията правда. Понеже завършек на закона е Христос, за да бъде оправдан всеки вярващ. Мойсей пише за оправданието от закона. Който човек го е изпълнил, ще бъде жив чрез него. А оправданието от вярата казва тъй. Да не речеш в сърцето си, кой ще възлезе на небето, сиреш да свали Христа. Или кой ще слезе в бездната, сиреш да изведе Христа от мъртвите. Но какво казва Писанието? Близо е до тебе е Словото, в твоите уста и в твоето сърце, сиреш Словото на вярата, което проповядваме. Защото, ако с устата си изповядваш Господа Исуса и със сърцето си повярваш,
че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спасиш. Понеже със сърце се вярва за оправдание, а със уста се изповядва за спасение. Пак и Писанието казва, всеки, който вярва в Него, няма да се посрами. Няма разлика между юдеин и елин, защото един и същ е Господ за всички, богат за всички, които го призовават. Защото всякой, който призове името Господне, ще се спаси. Но как ще призове оногова, в когото не са повярвали? Как па ще повярват оногова, за когото не са чули? А как ще чуят без проповедник? И как ще проповядват, ако не бъдат пратени, както е писано? Колко прекрасни са нозете на ония, които благовестват мир, които благовестват доброто, ала не всички послушаха благовестието, защото Исаия казва, Господи, кой повярва на това, що е чул от нас? И тъй, вярата иде от слушане, а слушането от Слово Божие. Но казвам, нима те не чуха, напротив, гласът им се разнесе по цяла земя и думите им до кращата на Вселената. Пак казвам, нима Израел не разбра. Пръв Мойсей казва, аз ще възбудя у вас ревност, чрез ония, които са не народ. Ще ви раздразнят чрез неразбран народ. А Исаия смело казва, намериха ме ония, които не ме търсеха, открих се на ония, които не питаха за мене. За Израел пък казва, весь ден простирах ръцете си към народ, непослушен и упорит. Амин. Така, може да седнеме. Апостол Павел продължава в Римляните да разбежда този проблем, който 2000 години още не може да се разреши. Може ли ние със спазване на закона да отидем в небето, или не можем, или имаме нужда от Спасител. Ако можехме, няма да има нужда от Спасител. И в предните глави, и тук продължава, като че ли се повтара от предната глава, това, което той желае да види своите сънародници и израелтаните спасени. Аз вярвам, че всеки един от нас желая нашите сънародници, българите, да бъдат спасени. Или поне голяма част да бъдат спасени. Имаше на една конференция един лозунг, нито един българин в ада. Не знам дали си спомняте на време. И аз искам да е така, но за съжаление не е така. Явно е и апостол Павел иска нито един юдей да не е в ада, но аз знам, че има в ада. Юда е там. Юда Искариотски е там. Няма как. Макар че братята адвентисти казват, че Бог ще го спаси и него. И то е въпрос за нашата праведност, как може да я постигнем, с какви усилия. Законът е съвършен. Бог не може да прави лоши закони. Даже и нашите закони тук на тая земя са добри. Макар че постоянно се говори и по телевизия и такива. Законът е такъв. Законът е лош. Он е закон е лош. Ние сме лоши, не законът. Законите са добри. Вземете закона по пътищата и ще видите. Законът е добър. Всеки ден стават катастрофи. Повечето от причината е нарушаване на закона. Каране
с по-голяма скорост. Отнемане на предимство. Нарушаване на закона и затова стават катастрофи. Така и в нашия живот. Нарушаването на Божите заповеди водят до катастрофи. И ние постепенно, защо Господи? Ами защо това ми се случи? Ами защо това ми се случи? Ами случи ти се, защото не слушаш. Защото не слушаш. И сега въпросът е, можем ли собственици ни да станеме светци? Не можем ли. Минали път, повтарям го това. Не съм сигурен дали Мартин Лютер го е казал, но съм го чел някъде, че всеки човек, без изключение е земен човек, е сплав от грешник и светец. Това, което е в него, тая субстанция, която е в него, е святост, това е човешката душа, която Бог я сътвори. И всяка човешка душа е християнка, без изключение. Най-големият престъпник, душичката му е християнка, но дявола успял да го замотае и да го направи негов служител. И затова сега ние, когато ги четем и тия работи ги говориме, разбираме и се дразниме и не бива, но за тая ерес, която се пръска сега из България за петте синове и петте дъщери на Исус, това е умишлена конспирация срещу църквата. Това трябва да го разбере всеки християнин. Никакви пет синове и пет дъщери не е родила Дева Мария. Това е абсолютна лъжа и измислица на дявола, и измислица на професори, на професори, професори. И те твърдат, че това е така и е истина. И ще се събудят в ада, и ще съблазнат много народ. А Господ иска да му бъдеме верни. Да му бъдеме верни. И такива хора ние ще спасим по благодат, а ще говорим лъжи. Няма как да стане. А ще проповядваме ереси. Няма как да стане. По благодат ще говорим ереси, ще говорим лъжи от амвоните и ние нямаме проблеми. Имате проблеми. Имате проблеми, които и ще да сте. Имате проблеми. Но да се върнем на благодата. Оне, който иска сам да докаже, че е голем светец, ще се препъне, защото не може, защото нашето естество е грешно. Ние сме наследили, имаме наследствена обремененост. Брат Димитър е изчислил 3-4 души, назад са 4 поколения. А за сексуалните демони са 10 поколения. Сексуални демони може да нападат децата на децата и така нататък поради блудствата, поради преводействата на бабите, дедите и така нататък да нападат до 10-то поколение. До 10-то поколение. Същата работа и с магиосничата. Магиосник, който имал, ние сме свидетели на Иво, само че го нема, тук ги нема свидетелите, на Иво, който беше обладан. И когато гонехме тоя демон, той започна да ръмжи и казва, аз съм Иштар, аз съм от 10 поколения магиоснически дух в тоя род. В тоя род аз съм магиоснически дух. Иво е осъден за магиоснически дела и той ще умре. И след няколко дни го се самоуби. Това е истина. И не може Иво. И ние ви казваме, не може пияницата, не може алкохолика, не може пушача. Абе, махни тази смрад, бе, мирише на цигари, бе, фърли го, бе. За нас е много лесно. Ма за него не е лесно. Не може, ето аз ви казвам, един лекар е свидетелствал, че казва на един болен. Кръкът е загнил, има начин да го спасем, но трябва да се откажеш от цигарите и алкохола. И кръкът ти ще бъде изцерен. Избирай. Или кръка, или алкохола и цигарите. И болният казва на лекаря. Докторе, режи кръка. Режи кръка. Ето това е човешкото естество. И сега ние ще правим усилия да се спасим. А това означава, че сами ставаме спасители на себе си, което е невъзможно.
Което е невъзможно. Затова имаме нужда от спасител. И ако може се сами себе си да спасим, тогава нямаше нужда да идва Исус. Тогава нямаше нужда да идва праведен човек. Вчера стана дума, кой е най-праведният човек на земята, който е живял. За мене най-праведният човек е Дева Мария. Нали? Говори се за Мойсей, че е най-кроткият, но най-праведният е Дева Мария. От нея се роди Господ. И въпреки това, тя е имала наследствени, нали, такива неща, които идват от 10 поколения или от 5 поколения. Тя е имала нужда също да бъде измита в кръвта на Исус. В кръвта, която е дошла от нея. Защото кръвта на Исус се е създала в утробата на Дева Мария. В утробата на Дева Мария се е създала тая свята кръв. И сега тия нечестивци ми говорят, че тя е обикновен грешник като нас и тя е родила още 10 души. Направо ги наричам нечестивци. И ще се събудят в ада, колкото и велики да са и колкото големи титли и дипломи да ми покажат. Да ми покажат. Кой се е родил в... Кой е бил нейната отрова? Господ. И те ще се сравняват с нея. И се сравняват. Сравняват. И идват при мене и ми тя е като нас. Аз съм като нея. Лей, ти си като нея. И тя, най-святата жена, какво каза? Че ще изпълни решението на Господ. Че тя ще изпълни това, което Бог е решил. И ще се покори. И какво? Какво следваше от това? Но аз мъж не познавам. А тя знаеше, без да е познала мъж, ако роди, какво ще се случи. Тя знаеше. Ние си говориме сега, защото ние лесно да приказваме. Но по това време, едно момиче да роди, тя знаеше какво я чака в Израел. И въпреки това се покори на Божията воля. Се покори на Божията воля. И така ние имаме нужда от Спасител. Защо? Защото сме грешници. И само кръвта на Исус, и само Спасителят може да измъкне от нас шлака, който е греха. Да се махне този шлак в нашите души. И това е греха, който ни оплита и лесно ни умотава. Спомних си един случай. Сега бех там на гости в едни хора, едни мои роднини. И там една моя роднина казва: ами, трудно е това учение. Трудно е това Евангелие. Да ми ударат на мене от едната страна един шамар и после аз да се обърна и другата. Ами защо викам да е толкова трудно? Обръща си другата и той няма да ти удари втори път. Ако ти го удариш, той ще удари още един път. Той няма да остане само с... И той по същия начин мисли като тебе и казва, нали, откъде на къде, тя ще ме удари, па аз ще я търпа, и аз ще удар. И какво става? Удар след удар. А щом кажеш така и си подложиш страната, онзи няма да те удари. И спира разправият. И аз имах един случай, аз съм ви го разказвал, ви го припомням. Като младеж тренирах бокс. Биех се на ринга. И като повярвах, даже искам да ви кажа, че самите боксори си разказвахме, когато се срещнем на улицата и трябва да се биеме с някой, какво да правим и как да го ударим. Как да го изритам, как да го ударим. Нали? Казвам ви го като, ама не го употребявай. Че трябва с обувката да го оцелиш по кокалчето тук на крака. Нали? Тук много ще го заболи и той ще се наведе. А като се наведе, тук си
тук, нали, не изучавали, че от брадата, от долната челюст има такива нервни точки, които ако ги оцелиш, човека губи съзнание и пада в нокдаун. Ако ударът е силен, е нокаут, нали, може да го удари, а ти като го удариш, тук той се наведе и тогава може да го свалиш. Опазил ме Господ, че не съм ударял никого и не съм се възползвал от тия съвети. Но един ден, като току-що бях повярвал, младежи, излизахме от 50-та на църква и точно на халите дойде един младеж и казва: аз искам с теб да се бия. Мен ми се стори, че той човек съм се бил с него на ринга и съм го свалял два пъти, така ми се... Си го представих, че е той, но може и да не е той. Но той искаше да се бие с мен. И тогава аз му казвам: приятелю, аз вече съм християнин. Не се бия. Не се качвам на ринга. Има рингове там. Отиде, бий се колко искаш. Аз няма да се бия с теб. Ти може да ме биеш, но аз няма да се бия. Абе, ти чуваш, аз какво ти казвам? Но в този момент ние се намирахме под колоните, имаше колони, сега не знам на халите дали ги има тия колони. На светофара беше спрела една Волга и той удари по Волгата с юмурка, ма силно удари по отгоре. Чуваш, ако те кажа, бе, искам да се бия с тебе. И както си стоеш, аз си стоя пред него и му казвам: ти искаш, ама аз не искам. Ти искаш да биеш мен, ама аз не искам, защото аз станах християнин и не съм побойник вече. И в това време, докато се разправяме шофьора на Волгата, слезнал там, фана го с левата ръка, тук завърте го така и с десната, като му удари един десен прав и той се просна там под колоните, и аз отидах при него и му казвам: знаеш ли тая приказка? Да би мирно седело, не би чудо видело. Айде, чао! И го заминах, а не трябваше да го заминава. Трябваше да му помогна и да му кажа: ела сега с нас, отиваме на църква. Отиваме на църква. Но мисълта ми беше: когато се оставиш в ръцете на Бога, той ще те защищава. Приемаш Исус за свой Господ и Спасител и ти се дава право да станеш Божие чадо. И като Божие чадо, Бог, Твореца на Вселената, те пази и ти помага и те защищава и те изцелява. Докато се напъваш ти да станеш светец, не се получава. Не се получава, не може. Трябва да бъдеш роден от дух и вода. Трябва да се родиш отново. Оставаш в ръцете на Бога и той те защищава. И той те пази. Ама ще те заплашват. Ама с това, ама с онова, ама затвора ще те пратим, ама ще убием. Ви какво като ме убиете? Всички ще умрем. Нема такъв, дето нема. Всички някой път ще умреш, ще умрем. Но Исус каза: не бойте се от ония, които убиват тело. Защото на душата нищо не могат да направят. Но бойте се от оня, който след като убие тялото, има власт да хвърли в гената огнена. И сега ги слушам, милите проповедници казват: Исус никого не е заплашил, Исус никого не е плашил с наказание. А това не е вярно. Исус предупреждава. И аз го казах миналите. Дойдоха при него и казаха: Пилат, смеси кръвта на галилейци с жертвите. И той каза: мислите ли, че те бяха най-грешните галилейци? Та така постана. Не, не са най-грешните. Но ако не се покаяте, така ще пострадат. Исус никого не заплашва. Исус предупреждава. Мислите ли, че уния 18 души, върху които падна Силоамската кула в Йерусалим и ги уби, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не, не беха най-грешните. Но ако не се покаяте, като тях ще загинат. И това негово предупреждение: Исус никого не заплашва, Исус ни обича, Исус елате при... Исус предупреждава, ако не се покаяте в греховете си, ще измрете. Исус го казва. Исус го казва. Ако не се покаяме в греховете си, ще измреме.
Какво трябва да се покаяме? Ми трябва да си признаеме греховете и да спреме да грешим и да спреме да се уповаваме на Бога. И Той ще ни научи какво да правиме. И Неговия дух вече, Неговия дух ще ни подсказва какво да правим, какво да не правиме. Неговия дух ще ни предупреждава, ще ни изобличава, ще ни пази. По пътя си говорихме с брат Георги, брат Куличев знае за Иван Томасян. Иван Томасян дойде в нашето събрание, почна да крещи и излезе навънка. И аз се молих за него. И духа в него каза, ти ли си дошъл да ме гониш, бе? Ти знаеш и че тия, които са в тебе, са от нашите. И аз му казах, сега ще кажа кои са нашите, кои са вашите. В името на моя небесен отец ти заповядам. И той почна да крещи, не ме гони, ако ме изгониш, разреши ми да отида в един, кой си пастир. Викам, не можеш да отидеш. Излизай, няма да излезна. Излизай. Как ти името? Легион ми името. Легион, в името на Исус излез. И тогава той изкреща, дигна се във въздуха с една, обърна се и каза, брати и сестри, вие не знаете какво значи, да ви мъчат демони. След това дойде и каза, абе, брат Ветре, ти Божи син ли си? Кво искаш да кажеш? Еми, ти изгони този демон и каза в името на моя небесен отец. Еми, викам да, аз съм един от най-малките братя на Исус Христос. И Неговия небесен отец е и моя небесен отец. А ти християни ли си, Иване? Християни си. А знаеш ли молитвата, Отче наш? Ами знам я. Еми, аре, кажи ми, аде. Как започва тая молитва? Отче наш, който си на небесата, еми той и твой отец бе. Той не е само на Петър Велев отец, нашия небесен отец е и твой, и на всички християни, той е нашия небесен отец. И ние ходиме по 20 години на църкви и не разбираме и не знаем, че Бог е наш отец. Еми наш отец е и той е моя баща, той е моя небесен отец. И аз му се доверявам, предавам живота си в ръцете на моя небесен отец и той се грижи за мене. И той си се грижи за мен. И ако не беше той, ми нема да съм сега тук на амбона. Ако бех решил по пътя на закона, аз да се направя на светец. Аз спазвам това, спазвам онова, спазвам еди какво си. До сега да ме нема тук. Да ме нема. Разберете го. И нема. Това не означава обаче, че аз трябва да крада, аз трябва да лъжа, аз трябва да върша нечести и гнусоти. Защо? Защото излагам моя отец. Ми аз излагам моя отец. Панталей знае, че като бехме в Лион и се помолихме за едно момиче Зара, на което и предстоеше да й режат краката, и когато се молихме с Пламен за нея и на другия ден тя трябваше да отиде в понеделник на операция. И когато слагат на операцията, казват, че лекарите пипнали и казват, ми те тук пулсират, той има, как беха казали една дума, забравиха, че кръвта си минава там. Ми тя е добре, тя се оправи. И отложиха операцията. И когато казват на пастира, бама българи се молиха, няма да ми говори за българите, българите станаха заредил тук. 80 българи дойдоха в Лион, фанаха ги на тъпъка и по затворите, нали, нямам нищо против, ама трябва да си признаваме, че голяма част от българите по Европа не са от етността българи, а са от други етност. Нали, никога не обижда. Никол, но се създава такова мнение по цяла Европа, че това са българи. Нали, крадат, лъжат и по затворите.
Но Бог допусна неговата тъща да се разболее от рак и ние с Пламен отидахме, помолихме за тъщата му и тя оздравя. Рак на белия дроб. И Бог е и цари. И тогава Косил ли имаше един? Косил при теб. Косил. Имаше ли при тебе някакъв такъв? От Силистра. Косил. Да. Ние не сме били, но Косил едва ви каза. Пастира се извини на църквата. Миналия път казах, че българите са съсипали авторитета на България във Франция, но сега едни и други българи са дошли и те възстановиха авторитета на България специално при нас. Нали? Авторитета на България е възстановен. И така той си промени мнението. Кой го прави? Ние с Пламен. Бог го прави. Бог ги прави. Бог и царя. Бог ни пази авторитет. Бог ни пази авторитет. Ама и ние трябва да пазиме неговия авторитет. Не може да говорим, ето сестра Галина идва тук и казва, виждам във видение Господ Исус Христос. Казва, убиват майка ми. Пастирите убиват майка ми. Ще има наказания. Да ме чуят. Всеки проповедник, който говори, че Дева Мария е родила 5 синове и 5 дъщери, ще бъде наказан. Нека ме чуят. А защо го говорят? Изпълняват некоя директива. Некоя директива изпълняват. Те много добре знаят, че е лъжа. И са написали дебели, толкова дебели книги за братята на Исус. Какви братя, бе? Какви сестри? Кажете, господа професори, кажете името на една сестра на Исус Христос. Исус имал 5 сестри. И кажете името на една сестра. И не е само тая ерес, има и други ереси. И всичко това е война. Против кого? Против църквата. Затова моля ви се, чуйте ме много добре, четете Библията, проверете и вижте, друга е майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда. Друга е. И се казва другата Мария. Казва се, написано е другата Мария, която беше на Голгота и която беше с Дева, с Мария Магдалина, първи беха там на гроба. Другата Мария. Тя е майката. Няма други деца. Това е лъжа. Еретична, сатанинска лъжа. Защо искате да изопачите писанията? За своя погибел. Ама тук има професори, трима професори са говорили и пишат там, че тя ги е родил. Тя ги е родил. И тия професори да ме чуят добре. Аз не съм професор, не съм доктор, не съм никакъв. Аз съм един прост проповедник. Обаче ги предупреждавам, че се пържат в ада заедно с професорите си и с титлите си, тия, които говорят, че Дева Мария е родила 5 синове и 5 дъщери. Ще се събудят в ада. И не е само това. Сега ще бъдат, отново ще възраждат нови ереси. С каква цел го правят? С каква цел? Целта е да бъде съсипана църквата. Няма да стане. Няма. Защо? Защото Господ казва. Защото Твореца на Вселената е казал, че църквата няма да бъде съсипана и портите адови няма да надделят над нея. Няма да надделят. Каквото и да правят портите адови. Нека ме чуят тия лъже учители. 62 000 църкви, евангелски, православни, католически са били сринати в Съветския съюз. Идете сега в бившия Съветски съюз да видите, че църквите са пълни. Пълни са! Унищожихте ли църквата? Ма не може да я унищожите. Ма и нема да я унищожите, каквито и ще да сте. Комунисти, фашисти, масони,
Какви веха там и други подобни сатанисти, нема да успее. Църквата на сатаната нема да успее. Нема да успее. И аз им се чудя как се осмеляват да си слагат душите в пада и да пропадат тия ерес. Защото некои ме наредил. Некои ме казал, това ще проповядваш. Това ще проповядваш. Е, дойдоха и при мене. И при мен дойдоха. И ми показаха една кожена турба с пари. Кожена турба. Е толкова голем. Пълна с пари. Е тия пари, ти ги даваме, правиш една телевизия и почнеш да проповядваш. Какво трябва да проповядваш? От време на време ще говориш против православни. От време на време против католици. От време на време против педесятници. От време на време против баптисти. От време на време ще говориш. И какво значи това от време на време? И после ще дойде да ми кажа. А сега от време на време ще говориш за братята и сестрите на Исус. От време на време. И сега са вземали парите и няма как да ги върнат, защото ще им кажат вършта и парите назад. Нали, казвам ви, освен като не стана работата с от време на време, ми пратиха една кредитна карта да тегла пари колко си искам. Да тегла пари от някаква банка за възстановяване или сега нещо. Брат Иво казва, че ме търсели от тази банка. Защото там имало на мое име много пари. И аз вземах кредит на карта, отидах на село, запали си печката и я пуснах вътре в печка. Там да мирува кредитната карта. Дават ти пари и хората, бе. Ама от време на време да проповядваш. Идва Гайдарски. Викаме мен, Димитър Апостолов, брат Иван Бабулев, Томи Караколев, събрани и казва. Предлагаме на брат Петър Велев да дойде с нас в Канада. Обикаляме от църква на църква. И оттам отиваме в Штатите. Всичко му е осигурено. Пари, храна, облекло, квартири, всичко уредено. Всичко уредено. Викам, аз какво трябва да правя там? Ами ще проповядваш. А какво да проповядваш? Е как какво? Ще проповядваш против католиците. Аз не им знам учението на католиците. Е, толкова не знаеш за инквизицията. Ще прочетеш нещо за инквизицията, че говори. Абе, човече, мен Господ не ме е призвал да проповядвам за инквизицията. На мен Господ ми е казал, излез и говори на този български народ, защото народа загива от липса на знание. Българският народ загива от липса на знание. България на първо место може би в света по болници и болнични легла. И е на първо место по затвори. И затвори и кили. Какво означава това? Къде отиваме ни? Великите българи, къде сме тръгнали? Защо? Защото захвърлихме вероучението. И сега ме подсеща тук един брат. Имаше конференция в НДК. Вероучение или религия. И се изказаха от всички деноминации, и православни, католици, баптисти, методисти, Божия църква. Немало нужда в България от вероучение. Немало нужда. Имало си неделни училища, там да си учат. Немало нужда. И аз написах една брошура, я пуснах и тя се пръсна много бързо. И ме вика там един от братята и казва, това нещо остава в историята, тази брошура е в Народната библиотека, там си писал за мене. Викам, ти що каза? Ти каза ли да има вероучение? Ми казах, че нема вероучение. Да нема вероучение. Защо бе? Ами защото никъде в Европа вика нема вероучение. Но викам, лъжеш бе, в църквата се намираш и лъж. Аз знам, има вероучение в Дания. Има вероучение в Кипър, в Гърция, в Сърбия. Има вероучение, що лъжи? Ема не, там вероученията са съвсем други. Е, какви са съвсем други?
Какво е това? Отстъпление! Отстъпление! И сега, Олене, какво да правиме? България на първо место по деца-алкохолици. Деца-алкохолици е на първо место в света. На първо место е по деца, пушещи цигари и там нергилета. 10 годишни, 11 годишни деца отидат там да пушат нергилета. И да си тробат въздух. Тия деца, не е ли по-добре да бъдат да учат вероучение, вместо да дишат боклуците? По-добре, но някой печели от тия пари, от тия наркотици, от тия цигари и така нататък. И защо е така? Защото решихме, че ние ще се спасяваме сами. Ние ще построим едно такова общество, в което ще бъдат хората братя, другари и още едно беше. Друга, какво бе човек за човека е брат, другар и още нещо. И какво стана? Какво става? Нищо и половина. Не може. Защо? Защото човека има нужда от спасител. България има нужда от спасител. От спасител има нужда България. Има нужда от спасител. Той е спасител, се казва Господ Исус Христос. И той трябва да влезне в училищата. Една, обърнали се там журналистите към станало в едно училище, нали, убили се там, някакви убили, някакви деца. И журналистите питат дъщерята на пастира. Е, защо Господ не опази децата? Еми, защото вие го изгонихте от училището. Вие го изгонихте от училището. Как да ги опази децата? Как да ги опази? И така ние имаме нужда от Спасител. Аз имам нужда от Спасител. Аз съм приел моя Господ, Исус Христос, за мой личен Господ и така, като съм го приел, съм станал, ми се е дало право да бъда Божия чадо. И аз се обръщам към Твореца на Вселената, като Татко мой, Отче мой. Отче мой. Отче мой, мой отец. Татко мой. Сега, слушах онзи ден един човек да цитира Иван Вазов. Само, че не казва Отче Моя, казва Дядо Господи, прости ми, моля ти се от душа, ум и разум, научи ме да не мога да греша. Само, че не казва Татко, а казва Дядо. Нали, верно, стария по дни, така са ги научили децата. Но това е истината. Да го приемеме с ум и разум, да ни научи, за да не грешим. Мъдрия вижда злото отдалече и се отклонява на глупавия върви напред и катастрофира и страда. И така, без Исус, без Спасител, трудно ще влезете в Небесното царство. Нема да може да стане. Сега, аз знам, че тия евреите ни казаха там екскурзоводите, вие си имате един Спасител, ние чакаме нашия си Спасител. Вие си имате един Христос, ние чакаме нашия Месия. Викам, има да го чакате, ама писанието казва, че ще дочакате един друг, дето ще ви измами и ще ви излъже. Ще ви излъже. Затова ония, които мислят да спасяват без Спасител, ще бъдат измамени. Ще бъдат излъгани. Рано или късно, ето и тук имаме чудесни обещания. Исус каза, Исус го каза, а апостол Павел го цитира. Един момент, 11. Да, Матея 10 глава.
И тогава, който призове името Господне, ще се спаси. И тук апостол Павел го цитира. Ще се спаси. Кога? В последно време. Сега е последно време. Сега е последно време. Който призове името Господне, ще спаси. Но след това не трябва да слуша лъжи учители, еретици и такива, които го заблуждават и го отклоняват наляво и надясно. А трябва да си върви в пълното и чисто Христово Евангелие. Каквото е писано в тая книга, да я вярваме и да я приемаме. Брат Димитър каза, че евангелистите забравят да четат Стария Завет и това е грешка, защото считат, че Стария Завет е отвърлен. Не е отвърлен. Не може нищо да се отвърли. Това, което Бог е казал, то си стои. То си стои, ние прочетахме миналия път. От един край на земята ще има поразени до другия край на земята. Има ли в момента от един край на земята до другия целото земно кълбо, има ли поразени от коронавирус? Има, нали? На всяка държава, всяко племе, всеки град има поразени. Защо? Защото хората отстъпиха от Бога. И къде ние ще си направим Бог? Нашия Бог е науката. Науката е днешния Бог на човеците. Учените, един професор, там бехме с Димчо в Перник, сега ако слънцето угасне, науката е толкова силна, че с ядрени, нали, такива ракети ще направим термоядрена планета и ще се грееме отгоре. Горко би, ако слънцето угасне. Горко би, господин професоре. Нищо няма да направите. Нема да може нищо да направите. Науката. Не сме против науката. Мислят, че християните са против науката. Не сме против науката. Но против оная наука, която прави добро на хората. А не против науката, която прави зло. Обаче Стоян Михайловски казва, един прост престъпник може ще направи малко престъпление, но един учен престъпник ще направи много голямо престъпление. Запомнете го това. Това го казва Стоян Михайловски. Простия престъпник ще направи малко престъпление. Ученият престъпник ще направи голямо престъпление. Той е учен и знае как да направи големото престъпление. Атомната бомба. Еми атомната бомба не е само атомна. Бомби, ракети, за това го правят кои учени хора. Не го правят овчари и говедари. Овчари и говедари не правят бомби и не правят ракети с ядрени заряди. Едно чудесно, чудесно обещание. Да го запомниме. Ако с устата си изповядаш Господа Исуса и с сърцето си повярваш, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спасиш. Чудесно обещание. Пазиш или не пазиш събота, няма значение. Даваш или не даваш десятък, няма значение. Вярваш, че Исус го е възкресил от мъртвите и изповядваш го за твой Господ и Спасител и на това основание се спасяваш. И на това основание се спасяваш. Е, след това взимаш Неговото Слово и се стараеш да живееш по Неговия стандарт. Но това трябва да го запомним, да знаем, че ние, Господ държи на това ние да кажем, че сме християни. Да кажем, че вярваме, че Исус Христос е наш Господ и Спасител. Независимо от поведението и реакцията. Когато ме разпитваха следователите в Държавна сигурност и ме питат какво е за мене Исус Христос, аз им отговорих. Господ Исус Христос е смисъл и съдържание на моя живот. И те се изсмяха. Ха-ха-ха-ха! Що не е партия? Защото мисля, че Георги Димитров е казал, че партията е смисъл и съдържание на неговия живот. И те очакваха, че аз ще кажа, че партията.
А пък аз им казвам, че Исус Христос е смисъла и съдържанието на моя живот. Без Исус Христос съм загубен. Загубен. Когато беше земетресението във Вранча, аз спа и сънувам. Днеска написаха в характеристиката ти в завода. Петър Велев е много страхлив и затова вярва в Бога и се надява Господ да го пази. Това са написали моите характеристики. И като се разбиля земята, всички навънка. Аз изобщо не излизах. Не излизах, гледам ги от прозореца, легнах си, отивам ден на работа при тия, дето са ми писали характеристики. Здравейте, здрасти! Оплашихте ли се с нощта? О, потроших ми се краката да бегаме надолу. Вика, ужас, ужас, така ли? Пак аз нали съм страхлив, викам, лежах си спокойно, защото знам, че има един, дето ме пази. И те като се опуниха срещу мен, разбраха, че аз съм разбрал какво са писали там. Ама вие нали сте смели, бе? Ама къде бегате по стълбите? Къде бегате? Му оставам се в ръцете му и кой да става, той прави най-доброто. Той прави най-доброто. Това е като едно дете, като дете. Господ иска да бъдем негови деца и да се остави в неговите ръце. Един баща грижи си за дете, ние ставаше въпрос, брат Христо ли говорихме там в понеделник. Има ли такъв баща, който да мрази децата си? И да иска злото на децата, да умрат децата му, да се разболеят или нещо друго. Има някои, които ги кълнат, без да знаят какво правят. Но тия бащи са зли. Исус казва, вие, които сте зли, и той говори истината. Тия бащи са зли. Обаче вие, които сте зли, знаете да давате добри давания на вашите синове, нали и дъщери. А колко повече Бог, който е добър, благ, ще даде Святия Дух на ония, които му искат. Това казва Исус. А вие сте зли. И такива сме. И може ли моя Бог, добрия Бог, да ми даде на мене нещо зло, някакво наказание, нещо може да ме бие, може да ме наказва, може да ме изобличава, както всеки баща наказва сина си. И на това сме били призвани, казва апостол Павел, и бащите ни са ни наказвали. И горко на онзи християнин, който върши безобразия и никой не го наказва. И се крие. Дойдел дома един християнин, спа дома у нас. Нямаше, по времето беше на комунизма, беха го подгонили. И той ми казва, брат Петре, аз направя некакво вика, неква далавера и друг вкарат затвора. Аз направя вика неква далавера, а друг вкарат затвора. А викам, ти християнин ли си? Аз съм християнин, Бог ми помага, вика. Бог ме помага и да открадна нещо и не знам друго да направя, нали? Панчо, ти го познаваш, ама айде, царство му небесно почина. Не може да бъдеш християнин и да вкараш, ти да крадеш и да вкараш другия невинния в затвора, да лежи заради тебе в затвора. Какъв християнин си ти? И викаме, Господ не те ли наказва? Нямаме, Бог ме пази, бе. Моя Бог ме пази и винаги се измъквам, бе. Винаги се измъквам. Горкия човече. Дай Боже да е извикал на последно време, да е извикал милост Господи, прости ми греховете. Затова, ако бъдете изобличавани, ако бъдете наказвани за всяко престъпление, въздайте слава на Бога за това, защото Бог се обхожда с вас като с синове.
като с дъщери. Като с дъщери. Благодарете на Бога за всяко изобличение. За всяко изобличение. И тук, как ще призоват оногова, когато не са повярвали? Как ще повярват без проповедни? А как ще проповядат, ако не бъдат пратени? И затова Бог праща проповедници, пророци. Пророци, не ги виждам напоследък по църквите пророците. Аз съм свидетел. Ставаха в църквата и казваха такива силни думи, такива пророчества, че ние замръзмахме. Имаше пророчества, имаше в домовете пророчества. Става и говори от Святия Дух и казва това, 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 това. И аз искам да кажа само едно пророчество, което е последното, което съм чул в българските църкви, пророчество в НДК-то на една огромна конференция. Един брат в шаечени дебели такива дрехи стана и каза, и извика: о, люде, люде, люде мой, защо продадохте душите си за долари? И си седна. Друго пророчество не съм чул. От тогава пророчествата млъкнаха. Защо продадохте душите си за долари? Кой си е продал душата да му мисли? Слава Богу, бек мен Господ ме опази. Опази ме с чантата с пари. Опази ме и с кредитната карта. Но по това време бех чел за Свети Иван Рилски, че цар Петър му предложил една торба с пари, за да направи манастирник, какво да прави, и Свети Иван Рилски не ги приел. А Свети цар Борис пратил една торба с жълтици на Свети Климент Охридски, който имал училище в Охрид и е там подготвил 3500 учители, 3500 свещеници, защото тогава учителите са били и свещеници, и учители. И фактически тия 3500 души, които са пръснати из цяла България, са занели Евангелието от цялата страна. Амин. Цар Борис му занася една торба с жълтици. И Свети Климент Охридски го кани да се разходят с една лодка по Охридското езеро. И както държи торбата, я пуска в езерото и казва на Свети цар Борис: там жълтиците ще мируват. Там ще мируват. Може да е легенда, не знам, но съм го чел нека. Там ще мируват. Затова трябва да има проповедници, ама някой трябва да ги прати. Ама не държавна сигурност да ги прати, а да ги прати Господ. Защото държавна сигурност, като ги прати, им казва: ще проповядвате омраза между отделните християни, ще говорите, че само вие сте прави. Всички други православни католици са в ада, само 50-ните там се сират в небето. Вие баптистите пък ще бъдете още по-нависоко и сте само вие. Само вие. Едно писмо получих от една сестра, която ми пише: в небето ще бъдат само членове на Апостолската църква. Сега в България има 13 апостоли. И нашия апостол ти праща поздрав и те кани да стане член на Апостолската църква. А до сега са само 13. Но това беше по време на комунизъм. И аз си отговарям. Снежана се казва: Снеже, нема ли да ви е много широко 13 души да се разхождате в рая? Абе, ти давате ли си сметка какво говорите ви?
ами пророците, ами мъчениците, ами 12-те апостоли, ами 70-те апостоли, ами 3000 души повярваха в Йерусалим, ами 5000 души видяха и вие 13 апостоли се ширите в небето там. Повече не ми се обади. Казала на сестра ми, брат ти няма да види небето. Тия хора от кого са пратени? Само ние сме в небето. Това само ние. Къде отиват? Нали? Има апостолска църква още на времето. Доктор Лонг, апостолите от апостолската църква ходеха с големи бради. Не знам дали помниш, имаше в доктор Лонг хора с бради. И казват, тия са апостолите. Не знам, брат Куличев, дали ги знае. Те са апостоли. Но това ли са апостоли? Какво правят апостоли? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Пратените да отидат по целия свят и да проповядват Евангелието. Това са апостолите. А не да си пуснат големи бради и стават апостоли. Нема нищо против брадите им. И свещениците ходят с бради. Има някаква тайна и в брадите, защото свещениците, когато са ги били, са изгубили брадите. Нали, един такъв служител на държавна сигурност ми каза, един поп му изгубил брадата, вика, и той вика нечестивецо, не знаеш ли, че Господ е казал, че той знае за всеки косъм, който ще падне от моята глава. И моя Господ знае, че ти ми изгубиш сега брадата. И за тебе няма да има мир. И той поп ме вика, прокле, и сега няма мир. Обикалям и цяла София. И тия, няма шутки ми, какви викаха на милицията, полицейските коли, вика, вече ме познават. Нощно време. Познават ме, о, да. Няма мир. Еме, защо му скубеш брадата, бе? Кой ти е направил човек? Ми, той е поп, вика, и какво като е поп, бе? Какво като е поп? Какъв е той? Мъченик. Мъченик. Не иска да се откаже от вярата си и да стане член на Отечествения фронт. Еми не иска. И какво става и днес? Колко прекрасни са нозете на ония, които благовестват мир. Ония, които благовестват доброто. Които благовестват доброто. Но мир не на всяка цена. И мир и добро не на цената на душите ни. Не на цената на душите. И така апостолът ни напомня, че Исус, че Исаия се е провикнал, Господи, кой повярва на това, което е чул от нас? Кой повярва? В наше време. Колко души повярваха на това, което аз съм чул? Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Давам шанс на тия жители на тая земя да сключат мир с небето. Оне, който откаже да сключи мир с небето, ще бъде унищожен. Ха-ха-ха, мир! Какъв е това мир? Ама Исус, и като дойде, какво каза? Мир вам. Апостол Павел, какво пише? От Христова страна ви молиме. Молиме ви, помирете се с Бога. Помирете се, защото Божия гняв вече се разпалва. Ние виждаме какво става. Обаче народа не иска да вярва. Не иска да вярва. И пак казва, а не чуха ли? Те не чуха ли? Ами чуха. Чуха, ама какво направиха? Не повярваха. И затова Мойсей казва, ще възбуда ревност в тях, чрез народ, който не е народ, според Бога. И ето, това е, което Бог прави. Хора, които не са народ, не са праведници, пълни грешници, пълни грешници, Бог ги взима, прави ги светци и тия не могат да понасят как моите грешници да бъдат светци. Еми, такива са. Такива са. Мария Египетска, света Мария Египет, светици. Господ ги прави. А те, които се опитваха със своя праведност, не достигнаха да оправят. И затова сега
Приемете Божията праведност. Приемете Божията правда. Приемете Божия дух. Приемете Святия дух. Не ритайте. Не се съпротивлявайте. Защото молете се, викайте, Господ ще ви ръководи. И тогава, тогава всичко е много лесно. Ама много е лесно. Намериха ме ония, които не ме търсеха. Открих се на ония, които не питаха за мене. А за Израел казва, весь ден простирах ръцете си към народ, непослушен и упорит. За съжаление, днеска картината е същата. Към народ, български, упорит. Има малко промяна по телевизията, като говорят, Господ да ни пази, дано Бог ни опази, дано, ама само толкова. Дано. Ми айде, направете нещо. Господа управници, въведете вероучение в училищата. Почнете да се, дайте да се проповядва. Дайте свобода на хората да говорят. Дано и нашия народ да не бъде като Израел. Но ние сме все пак с увереност, че пророчествата ще се изпълнят. Израел ще се роди в един ден. Кога? Когато разберат, че, че лукавия ги е излъгал. Че Антихриста не е техния. Не е техния Месия. И тогава ще викнат. Сега съм чувал, че някои евреи се моли и казали, Господи, той ли беше Месията или друг да чакаме? Дошло е това време, когато се питат вече, той ли е Месията или друг да чакаме? А мнозина от тех друг чакат, но някои вече питат. И има там англикански, педесятни, баптистки, методистки църкви, православни църкви, католически в Израел. Има. Макар те да твърдат, че територията на Израел е колкото Ямболски окръг. Ямболски окръг и територията на Израел. Обаче цял свят се занимава постоянно, пустете телевизията, ще видите за разправят с Израел. Но те са благословени, казва апостол Павел, защото са потомци на обещанието. И това обещание Бог не може да се отрече от него. Но ония са Аврамово потомство, които са такива по... Какво беше? Дух, а не по плът. Защото и измаилтяните са потомци на... И арабите са потомци на Аврам. И палестинци има потомци и така нататък. Но ония, които са по дух, такива са неговото, върху тях е неговото обещание. И така ние ще продължаваме да разглеждаме посланието до римляните, в което има много ценни за нас обещания. Има голяма светлина върху това да не се опитваме да се правим на спасители или пък себе си да спасяваме. Имаме Спасител, отиваме при Него и викаме, Господи, спаси ме. Господи, помилуй ме. Господи, цари ме. Господи, смили се над мен. Има изпратено тук едно пророчество, аз не съм го чел, редното е да ги четем, но пък от друга страна ние казваме, ако някой има пророчество, ако има видение, ако има откровение, да стане, да го разкаже. Защото Бог не иска само да се гаделичкаме и да се ласкаеме колко сме велики и колко сме святи, а пък Той знае какво представляваме. И като закъсаме после, оле-ле, ама ние не знаехме. Как не знаехме? Имахме Слово Божие. На 12 юни 2020 година е дадено Слово от Бога за пастирите и църквите в България. Защо не говорите на людите ми за святост? Пастири, защо не научихте християните да се обличат като жени, християнки и те,
да се обличат като жени, посветени на благочестие. Защо допускате в събранията си жени облечени като блудници, с къси поли, панталони, деколтета, прозрачни, дрехи, гримирани като Изавел? Разголени жени се поклащат отпред в хвалението и съблазняват моите синове. Нима мислите, че приемам такава хвала? Това е мерзост пред мене. Щом в ушите ми. Шум в ушите ми. И вие допускате всичко това. Как ще застанете в съдния ден пред мене? Защо не научихте моите дъщери да си покриват главите, когато се молят или пророкуват в събранията? Как четете словото ми? Защо не правите ученици, както ви заръчаха, правите свети и само слушатели? Тялото Христово от една част ли се състои? От презвитери? Къде са пророците, учителите, благовестителите в църквата? Защо не давате думата на всеки? Всеки има правото да стане и да ви прекъсне, ако има откровение. А вие контролирате всичко, вместо да оставите Святия Дух да води събрание. Идвам скоро, оправете светилници. Тези думи ми даде Бог да ги предам на пастирите. Сега ще дам информация за произхода на гримовете и боядисването на косите. В древността хората рисували лицата си да измолят милост от боговете. За проститутките било задължително да имат златни коси. През 1770 година английският парламент приема закон, обявявайки всяка жена преластила мъж с помощ на грим за вещица. Между другото, в английската енциклопедия е записано от произхода на думата, която е криминализирана в България. Курва. Жена, която е съблазнила повече от трима мъже. Това го пише в английската енциклопедия. През 1800 година кралица Виктория въстава срещу употребата на червилата, обявявайки за символ на пошлост. В древна Елада червилото е било използвано само от жреците на любовта. От жреците на любовта, от проститутките. Използването на грим означава измама, лъжа. Лъжата е един от смъртните грехове. Жени, които боядисват косите си, ноктите си, които се гримират, представят една фалшива красота. Лъжат, а на лъжците вечната имуча се въпада. Опомнете се, покайте се и живейте скромно, като жени посветени на благочестието. Червилата съдържат олово, което причинява рак. Трифенил, фосфат в лаковете за ногтите уврежда ендокринната система и създава репродуктивни проблеми. Много хубава проповед за облеклото ни като царе и свещеници на Бог има пастор В.П. Пинкевич. Внешност ходящих пред Господом. Явно е руснак. Исаия 47:2. Махни болото си, вдигни полите си, откри и пищялите си. Жените не трябва да откриват пищялите си, трябва да носят поли, рокли, дълги до глезените. Езекиил 16:37. И ще им открия голотата ти, за да видят всичката ти голота, и ще им открия голотата ти, за да видят всичката ти голота. Наказанието за отстъплението от Бога е да видят твоята голота. Исаия 6:2. Над него стояха серафими, от които всеки имаше по 6 крила и две покриваше лицето си, с две покриваше нозете си и с две летеше. Серафимите, които стоят в Божието присъствие, покриват нозете си. Когато съм се молил с къси ръкави, винаги съм чувствал изобличение.
когато съм се молил от дома и са ми навити ръкавите, нали, да обядвам или да вечерам, караме Святия Дух да си развия ризата и да се моля с покрити ръце. Второзаконие 22.5. Жена да не носи мъжко облекло, нито мъж да се облича в женска дреха, понеже всички, които правят това, са мерзост на Господа, Твоя Бог. Искам тук да ви допълна, че има тайна в дрехите. Донасаха и хвърляха върху апостолите дрехи, кърпи, обруси и слагаха на болните, болните оздравяваха. Ние сме свидетели с брат Димитър на такива хора. Един болен от рак, помолихме се на една дреха, занесоха я дрехата, този болен беше болен от рак. Йордан от Якорудан, рака изчезна. Молихме се на една дреха. Тук искам, нали, понеже пишат по интернет, бълват срещу Иван Зарев огън и жупел, че е лъже пророк, че е лъже учител. Обаче Иван Зарев помаза, тая дреха я помаза брат Димитър, а тая дреха, на която се молихме, я помаза Иван Зарев. Занесаха дрехата на моята племница, болна от рак, рака изчезна. Молихме се на друга дреха, пак Зарев я помаза. Занесахме дрехата на Иван Добрев, който беше получил инфаркт и той оздравя и се оправи. Има някаква тайна в дрехите, но тук има още нещо друго. Дрехи, които са обличани от мъже, да не ги обличат жени. И обратно, дрехи, които са обличани от жени, да не ги обличат мъже. Защото точно тогава ги нападат такива сексуални бесове. Точно тогава ги нападат тия бесове. Има тайна, някаква тайна, която не я знам, но има тайна в облекло. И такива хора, нали, нападат ги обратния пол. Битие 9.22. Ахам, Ханаановия баща, видя голотата на баща си и каза на двамата си брата отвън. Знаете какво стана с Хам? Проклятие. Цялото му потомство беше проклето заради това, защото се е присмявал на голотата на баща си. Сопония, но неправедният не знае срам. Така че ония, които не знаят срам, не се срамуват. Вашето окръщение да не е външно сирие, сплетене на коси, кичене на злато или обличане с скъпи дрехи, но с Кришно в сърцето живот, с Кришният в сърцето живот. Нетленното украшение на кротък и тих дух, което е скъпоценно пред Бога. Така и жените да украсяват себе си скромна премяна, с срамежливост и целомъдри, не с плетени коси и злато или бисери или скъпи дрехи. Евреите 12.14. Търсете мир и всички и онова освещение, без което никой няма да види Господ. Представям ми свидетелството на Норма Рахтер, която е заведена в Ада и вижда жени, обличали къси поли, бижута, гримове и прочее. Я да видим и това свидетелство. Много е дълго. Ще го прочетеме следващия път. Ще прочетеме само Захария 3:4-5. И ангелът, проговаряйки, рече настоящия пред него, като думаше: съблечете от него нацапаните дрехи, а не му рече: ето, отнех от тебе беззаконието ти и ще те облека в богати одежди. Тогава рекох: нека турят хубав митра на главата му, и тъй туриха хубава митра на главата му и го облякаха в дрехи, докато ангелът Господен стоеше близо. Да съблечете стария
по предишното си поведение, стария човек, който тле по измамителни страсти. След това отидох в едно място в Ада, където имаше индустриален комплект. Там видях мини, половени, шорти, ризи, без ръкави, поли и рокли с цепки. Погледнах, видях жени, които са ходили с разкошни рокли, други с къси рокли, други с тесни рокли, други с рокли с огромни цепки, други с мини поли. Ами, още дългичко, ама много време ще... Ще го оставим за следващия път. А как е името на... Моля? На кой е дадено това свидетелство? Името, името? А, кой го е издал? Не знам. Начало? Не ме вълнува, брат. Кой го е издал? Да мислиме дали е вярно. Да видиме дали е вярно. Сега, слушах брат Христо Количев, беше ходил в Америка и говореше в Конгрешанската църква. И е бил разочарован от християните в Америка, които на театър ходят с дълги рокли, мъжете може би и с пракове или се знам какви други. А християните беха дошли на църкви, имаше и жени по шорти. Това му каза обратно. По шорти, знаете какво значи шорти? Къси панталонки. И мъже и жени с къси панталонки наседали по... И тук дойде един брат, сена там, дето е брат Количев. И аз отидах пред него и му казах, братко, ние негодуваме, че жените идват с мини жук. Ами тия къси панталони, ти съблазняваш тук жени. Той се разсърди, втори път не дойде. Втори път не дойде. Ами, ако иде на театър, така ли ще иде? По късно панталонки ще иде на театър. Какво означава? Означава, че не уважаваме той, който е тук на Авона. Тук не е Петър Велев и Димитър Колич. Тук е Святия Дух. Тук е Господ Исус Христос. Имах видение, че е там седа. И тук на Авона стои Исус като слънце с корона на главата. И ни залива със светлина. Ние трябва да знаем, че Той тук и ни гледа. Не да ни си показваме фризурите, да си показваме голотата, защото това е проблема на днешните християни. Имаше в едно време в Стършел, отнася се и за християнката. Нарисували една жена в мини жук, ма много високо горе, на червена, ама яко на червена тука, по презрамки, нали, гол гръб, голи рамена и отдолу пише обработена народна песен. Ама тая обработена народна песен, нали, обработва там инструменталисти, нали, така че не може да се разбере, че е народна песен. Така се отнася и за християните. Може ли по презрамки голи гърбове в църква? Може ли бели, голи бедра? И това, което го гледам, българска християнска телевизия. Жените на Амон. А това какво е? Какво е това? Така ли са святите жени? Вие мислите ли, вие представяте ли си, че Дева Мария и святите жени, които следваха Исус от Галилея, се били облечени по същия начин, на червени, големи такива червила, не толкови обиси като подкови. Вие представяте ли си Дева Мария и святите жени облечени така? Аз не мога да си ги представя. Не мога да си ги представя. Ама то това не е важно. Важно е, защото това нещо излиза, това, което отвътре излиза навън. Излиза навън, да се покажем. На кого да се покажем? На света. Там. Там така се облича. Нали? Ама тук в църквата, съжалявам, трябва да бъдем малко по-скромно облечени, по-смирени, по...
И закърпите, ако искате. А Божия църква, една сестра ми каза на времето. Божия църква, покривалото на главата е пропуск. Ако не еш покривало на главата, няма да ходиш в Божия църква. Не е пропуск, бе, сестра. Това е за тебе. Това е за тебе. Сестра Румяна от Конгрешанската църква, Самоков. Имаше видения, даваха и се пророчества. И аз си казвам, сестра Руми, покривай главата си, когато пророкуваш. Така пише в Библията. Нямам такова убеждение. Припира се вкъщи, сънува сън, че идват двама мъже, дали беше сън или видение, да не ви излъжа. Двама мъже и казва, покривай главата си. И дават една такова бежа му покривала. Защото идва време в България, когато всички жени, които не се покриват от църквите в присъствието на Бога, ще бъдат изтребени. И тогава тя дърпа това покривало и си го слага на главата. И на другия ден отива на пазара и го вижда, че виси същото бежаво. И като отивам аз в неделя там, тя се увила главата, ама се увързала. Само че тя вземала това покривало и си покрила цялата глава. А един от мъжете й казал, не лицето, лицето означава смърт. Не покривай лицето си, само главата. И тя го купува, покрива си, викам, не ме нужда да си увързваш тук, само главата си покри отгоре. И веднага, вика, дойдоха някои сестри, които казаха, че са от пет поколения евангелисти и казаха да махне този парцал от главата. Но тя каза, няма да го махне. Няма да го махне. И тия сестри бяха писали писмо на брат Димитър Количев, а той ми го даде на мене. И вика, това писмо е... Помниш ли, ти ми даде това писмо, вика, това писмо пише за тебе, не за мене. Петър Велай, за къв се мисли, Бог ще му отнеме дарбите, Бог ще го слага на воля, Петър Велико, какво ще ни налагали тук, ама не ви налагаме, мили брати и сестри. Ако искате, обличайте се както искате, ако искате, махайте покривала, ако искате, се покривайте, но срещаме една сестра на пастира в Сливен 50-та църква, брат Петре, победихме, кого победих? Свалихме покривалата от главите на жените в 50-ния съюз. Ей, голема работа сте свършили. Ей, какво толкова сте свършили? Какво сте свършили толкова? Разбирате ли кой е свалил покривалата? Кой е свалил покривалата от главите на жените? Ма ако искате се покривайте, бе. Това не е заповед, това не е закон. Петър Велев не издава такъв закон. Но аз ви казвам, Бог ще ви благослови, ако вие се смирите пред Бога и си покриете главите. Защото сме свидетели. Миналата година беха изцелени 8 души, повечето жени от рак. И когато им казват, покри главата си, те покриват главите си. А други не си покри, няма това убеждение и не беха изцелени. Вие разбирате ли какво става? Какво е това? Това е бунт против Бога. Болна е от рак, нема да си покрив главата. Не ви е хубаво, не си покрив главата. Това си е твой проблем. Брат Димитър знае едно, той ми го е казал. Молили сме с него за мъж и жена, които са имали един и същи проблем. И Бог изцелява мъжа, а жената не оздравява. И тя пита брат Димитър, защо мъжа ми оздравява, аз не съм. И той каза, защото брат Петър ти каза, си покриш главата, ти каза, че не имаш такова убеждение. Ето за това ли? Еми, аз предполагам, че е за това. Ти не имаш такова убеждение. Нашето убеждение не може да бъде различно от Божието убеждение. Щом моето убеждение е противно на Божието убеждение, какъв християнин съм? Какъв християнин съм? Аз може да съм гол, ми казва там един брат и се моля и Бог може да ме чуе. Може, ако си гол в морето. Обаче, я плес в църквата гол. И тук стигаме до отговора. Кой е той тук? Казвам ви,
baš Hrista Isusa ne lažem. Един ден в църквата Бачо Киро, старата църква, полезна една красива девойка по бански костюм. Тя се разходи из църквата и отиде пред амвона. Сестра Мара Димова, която беше на 90 години, слезна от балкона, отиде при срещане на пътеката и се развика. Като взема една пръчка да те нажуля, мръснице, дошла си да осквеняваш Божия дом. Дойде после при мене и тя се ухили и си излезе из вратата. Дойде при мен и вика: брат Петре, Святия Дух ми говори. Какво ти говори, стара Мара? Дух с пръчка не излиза. Разбрахте ли ми кой е този дух? Дух с пръчка не излиза. Не може с тояга и с пръчка да ми наложиме покривала на главите. Това е духа на Изавел, разберете го. Рисуване, мазане, мини жук, бойдисване. Това е духа на Изавел. Ще представиш, ще застанеш ли пред Божия престол на плескани уста, тук червени и толкова, че не може да си. Как трябва да стоим пред Божия престол? Смирение, скротост, с въздържание. На времето брат Димчо тръгнал да се жени и баща му казал: ако искаш да имаш верна жена, тя трябва да има две качества. Едното качество се казва свян, а другото срам. Ако е безсрамна, няма да имаш, ще имаш много проблеми. И аз не го послушах. И се мах точно такава жена, без срам и без свян. И само се бихме и се карахме и накрая се разделихме. Без срам и без свян. А вие некъде чували сте тая дума да се употребява вече свян. Нема свян вече. То изпари се. А и за срама казват, че в полето имало некои цвете, което се казвало по срамице. И сега селените казват, че го няма вече това. Това цвете го нямало, посрамиче. Значи, защото хората са безсрамни и вече не ги интересува, не ги вълнува. Но ни вълнува, защото кой ще застане, който трепере от Словото му. Убежденията ни трябва да бъдат с убежденията, което е... Нали, сега не ви прочетах за това откровение за ада, извинявам се, трябва да го прочета, защото се четат и откровения за ада, които са абсолютна лъжа. В ада били ония християни, които не давали десятък и не пускали пари в дискус. В ада бил Йоан Павел II и всички владици и патриарси, православни и не знам какви. Ама това не е верно, бе, хора. Идете в Александър Невски, влезте в храм Александър Невски и се обърнете нагоре и вижте, горе има нарисуван страшния съд. И знаете ли кой е направил подобно? Един цар в ада, един цар в рая, един патриарх в ада, един патриарх в рая. Една монахина в ада, една монахина в рая. Това няма никакво значение. Дали си пастир, патриарх, папа, владика, цар, това не е от значение дали ще отидеш. А дали си приел Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител? Може да си патриарх, но ако не вярваш, ако не вярваш, че Исус е възкръснал, какво те ползва? Защото аз познавам такива хора, които казват, че са християни, но не вярват, че Исус е възкръснал. Какво отговаря апостол Павел на такива християни? Вие сте си още в греховете си. Ето кои не ще бъдат попали. Тия, които не вярват, че Исус е възкръснал. Те не го вярват. Ми,
Осъждайки Божието Слово, вие сте още в греховете си. Напразна е вярата. Напразна е нашата проповед, ако вие не вярвате, че Исус е възкръснал. А тук какво прочетохме? Какво прочетохме? Със сърце човек вярва и се спасява. Ако повярваш съдба в сърцето си, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спасиш. Ако не повярваш, няма да се. Ама не, нали Бог е любов? Да, Бог е любов. Бог е любов и Бог те предупреждава. Ако не повярваш, това е разликата между християнството и всички тия фалшиви религии на изтока, където те искат да отидат в небето, като се прераждат 7777 пъти. И вече минават по пирамидата и оп, стават богове. А дяволът го е казал още битие на, на Ева. Какво каза Господ? Да не ядете? А, не. Ако ядете, ще станете като богове. И тя пожела да стане богиня, даде на Адам и той да стане Бог. И какво стана? Излъгах дявола и станахме грешници и попаднахме под осъждението на смъртта. И така всеки човек, който идее, трябва да мине през тая врата. И така, брати и сестри, нека да приемеме предупрежденията на апостол Павел, да се държиме здраво, да бъдеме верни на нашия Господ, защото ето налитат разни ереси, тия ереси, за които говорим, то ги е имало, те не са от вчера, то ги е имало в древността и сега ги вадат, нали, от архивите и ги пускат между християните и ние, на нас ни харесват тия ереси, на нас, не на, на всички, но на някои. И тия, които ги проповядват, ще попаднат под осъждение. Сега, тук ли си ясен? Защото да, тук е, защото ми пише, ами те едни други са анатемосвали хората, нали, поместни събори, църковни събори, има много анатеми и затова е сега искам на, на теб да ти прочета, а и на всички, да видим, че не са от поместните събори. Чудя се, че тъй скоро преминавате от оногова, който ми е призвал чрез благовестта Христова към друго благовестие. Не, че има друго благовестие, но има някои, които ви смущават и искат да изопачават благовестието Христово. Но, ако дори ние или ангел от небето ви благовестваше нещо по-друго от това, що ние ви благовестихме, анатема да бъде. Както по-горе казахме и сега пак казвам, който ви благовества нещо по-друго от това, що приехте, анатема да бъде. Разбрали ме? Разбрахте ли ме? Да. Не са поместни събори. Ето. Приемате ли го, че това е Божие Слово? Да. Божие Слово. И аз казвам на всички уния, които сега проповядват, и Северина е тук, ще каже, тя чу, една проповедничка е дошла от Канада, баптистка, която заяви пред мене, че Дева Мария имала 5 синове и 5 дъщери. Ето, тя е под анатема. Тая проповедничка, Минка ли се казва, сестра от Баптистката църква, аз не я приемам вече за сестра. Тя не ми е сестра. Тя не ми е сестра, тя е еретичка. И тя е под проклятие на това слово, не на повсеместните събори и на вселенските събори. Защото вселенските събори са повторили това. Те събрали и като са хванали някой, че проповядва ерес, го казват. Ето го, анатема да бъде. Всеко нещо, което е противно на Божието Слово, тук ние прочетахме каква трябва да бъде жената, как трябва да се облича. Но излиза напред някаква мадама там,
нагласила се, нацервила се, е такива опици обисила тука и казва, това не е вярно, това не е така, Господ иска да каже нещо друго. Тази проповедничка е под анатема. Не може Господ да иска да каже друго. Той казва точно това, което е казал. Веднъж некой ме питаше, какво искал да каже Господ с тези думи? И брат Димитър отговори. Нали? Еми това, което брат Петър ти каза. А ти какво казваш, брат Петър? Ами Исус е искал да каже това, точно това, което го е казал. Точно това, дето Исус го е казал, това е искал да каже. Какво друго е искал да каже? Какво искате да изопачите словото, че Исус е искал друго да каже? Не е искал друго да каже. Святия Дух не е искал друго да каже. Святия Дух не е искал жените да фърлят покривала. Не е искал да се постригват като мъже. Не е искал, нали, и жените, мъжете да ходят с рокли и с... Знаете, кой ходеше? Парцалев с рокла и се смееше цял народ. Какво е това? Ама това не е, това не е само подигравка. Това е отвърляне на Божието Слово. Това е презиране на Божието Слово. Това е подигравка. Това е изговаряне с ирония. И затова и на такъв Вселенски събор е записано. Който говори думата света Богородица с подигравка, с ирония, да бъде анатема. С ирония. Защо я говори с ирония? Кой ще я говори с ирония? Еми он е който е антихрист, който не вярва в непорочното зачатие. Не го вярва, ако иска да го вярва. Защо? Защото учените доказали, че е невъзможно. Това, което за учените е невъзможно, за Бога е възможно. Така че, ето го анатема. Искате ли да прочета още анатема? Накрая на откровение. Който прибави към тая книга и който отнеме, Господ ще му прибави язвите, описани в тая книга, и ще му отнеме делът от вечния живот. Аз не съм написал тая Библия. И как се прибавяте вие? Може така, може и иначе. Не може. И може само така, както казва Господ. Така може. Може ли един мъж да бъде мъж на 10 жени? Може ли сега в исляма, може ли при мормоните? Стига да имаш пари да ги издържаш. 10 жени може да си има. Така ли пише Библия? Така ли пише? Сега, чувам да се проповядва, че венчавката било до 1900, т.е. след 1970 година ли, не, 1790 година вече започнали по църквите да се венчават. А до тогава избира си една жена, води си я дома и край, и готово. Както е сега, нали? Както го правят сега масово? Така ли е? Библията така ли пише? Исус казал и на самарянката, иди доведи мъжа си. Немам мъж. Защо немаш мъж? Защото той, който го води сега не ти е мъж. И 7 мъже си имала, си водила и нито един от тех не ти е мъж. Какво означава това? Нали си ги е водила дома и си ги е... И той, който водиш, не ти имаш. Защо не имаш? Защото не се озаконила. И там е имало някакъв закон в Израел. Не се озаконила. Ама то едно време било. Нема едно време. И едно време е било и като сега. И нали четеме в Второзаконие. Когато една жена... Мъжът и се развежда с нея. Какво трябва да направи? Трябва да иде документ. Разводно писмо, че се развежда с нея. Трябва да й даде документ. А как ми е? Може без документи. И сега като им казваме, вашите деца са блудни. Вие не сте се венчали. Вие не се узаконявате. Не се венчавате
и живеете в блудство. Ама ние сме се разбрали. Ама вие сте се разбрали. И после ще се разберете да се раздели. Нали? И защо, като ги питаме, защо не се венчаете? Ами защото после при развода да не имаме разправи. Нали? По-лесно да става. Значи те още сега си мислят за развод. Ама нали? Нали като застанеш там пред пастира, или застанеш пред свещеника и той ще попита, обещаваш ли да се грижи за този човек в имане, в немане, нали, когато е здрав, когато е болен. И ти казваш, обещавам. Пред кого обещаваш? Обещаваш пред Бога и пред църквата му. А ти обещаваш ли да се грижи за нея? Обещавам. Пред кого обещаваш? Пред кого обещаваш? И после нарушаваш това обещание. Еми, Господи, какво да правим? Еми, какво да правиш? Наказание. Шамари. И затова отговарям ви на тия неща, на тия повсеместни събори, нали, ясен е и вие сигурно, защото аз цитирам много на 6-ти Вселенски събор, на Картагенски събор, на други събори, за кръщаването на деца. Има изговорени анатеми, аз не съм ги изговорил. Аз не съм ги изговорил. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема. Записано е. Ти можеш да не си кръщаваш детето. Но ако проповядваш да не се кръщава, попадаш под анатема. Защо искаш да не се кръщават децата? Защото има решение на Централния комитет на партията да не се кръщават деца. За това. И това решение е заповядано на пастирите да го проповядват. А които не се съобразяват, ги пращат в затвора. Нали? Те ги пращат в затвора, за да ги научат. Затова, така че попадаме под проклятие, когато изобачаваме писанието, когато вървим срещу писанието. Това писание забравяме, че то е какво? Божие Слово, излезнало от устата на Бог. Излезнало от устата на Бог и записано от светите апостоли, светите евангелисти и светите апостоли и пророци. Това е. Това е Божие Слово. И ние си мислим, че с него може да си правиме, нали, да се шегуваме и да и така може, и така може. Не може и така, и така. Може само както Господ е казал. Само. Има изключения наистина. Има изключения. Нали? И за женитбите, и за разводите. Има изключения. Защото Бог е сърцеверен. Той знае. Но тези изключения не могат да бъдат правило. И не може да ги проповядва. Не може да ги проповядва. И така, спираме да се разправяме с тия ереси и ви молиме, брати и сестри, пазете се от еретиците. Има заповед. Говори с него веднъж, два пъти, три пъти и се отстраняваш от него. Не го пускаш в къщата си и не го поздравяваш. Ако го поздравяваш, става съучастник. Ама нали трябва да се обичаме? Ама обичайте си. Да, трябва да се обича. Добре. Нема бележки. Ще се молим сега без бележки. Сестра Елия се обади да се молим за Антонио. Подгонили са го в работата. Не знам, допуснато е. Некакво недоразумение е станало, трябвало там да се свали нещо, което струвало много скъпо. Той е разбрал, че на други ден трябва да го направи. Направил го на други ден, дошла една клиентка, развикала се, оплакала се и сега го заплашват, че ще го уволнат от работата. А може и да е за добре да го уволнат, но ние ще се помолиме. Господ е справедлив съдя. И той да подейства на началника му да извърши
справедливото решение, а не да се съобразява с лъжата и с клеветата. Сестра Лили се оплакала, на кой беше, на сестрата, че Антонио и Елия ги е много страх от този коронавирус. Ама и то си е за страх. Нали? Аз вярвам, че те ги е страх заради детенцето. Това дете, имате едно дете, знаете с колко молитви е изпросено. И сега Лили ходи насам натам и не я знаят къде ходи. И явно Антонио я е предупредил да си мие сигурно ръцете, където ходи или нещо и направил забележки и тя сега не годува. Ами виждате, че нещата с този коронавирус се затягат. 132-ма ли беха с нощ? Да. Не е имало толкова друг ден, колкото вчера. 132-ма са заразени с коронавирус. Не знаем, но когато казаха край с коронавируса, една сестра сънува сън, че един точно такива, които ги рисуват, пада от небето и падна, вика, на площада там, пред бившия хотел Плиска. И това ми го каза преди десетина дни и ето развихре се коронавирус. Затова спазвайте доколкото можем и тия правила, пазете се, мийте се, пазвайте хигиената, мийте си ръцете, подиграват се с евреите, но имайте предвид, че през средните векове е имало чума и холера. И най-малко хора са били заразени от чумата и холерата евреите. Евреите са били най-малко бройки са били заразявани. Защото евреите, като се върне от банка, си мие ръцете. Това на мен баща ми му казал като ученик, като дете. Отиваш на училище, хващаш се за трамвайте, там се е хванал някой болен, някой друг. И особено той ми го е казал, са мръсни парите ви. Тия, дето броят пари, те минават от ръце на царе, от ръце на ръце, и като се върнеш от училище, първата ти работа измени си ръцете. И сега какво страшно има? И затова тая заповед е дадена от Мозе на евреите да си измиват ръцете и те го спазват. И през средните векове се обвинява евреите, че те са разпространили чумата, че те са разпространили холерата, защото евреите не умират от чума и холера, а умират другите. Ами, те се мият, пазват тази хигиена. Пазват тази хигиена. Разбира се, че ние като християни казваме, че ако Господ не опази града, напразно бди стража. Напразно бди. Но това не значи, че стражата трябва да легне и да лежи и да спи. Тя трябва да си бди. Ако Господ не изгради къщата, напразно зидат зидарите. И аз съм свидетел на един такъв случай. Отидахме в Кумарица да градим една летна кухня на един брат от 50-та на църква. И там някой каза на зидарите, ако Господ не опази, не изгради къщата, напразно зидат зидарите. И зидарите не се съгласиха. Казаха, а, глупости. Господ, нали ние зидаме? Ето тук сега имаме вар, имаме тухли. Градиха. И като запърнаше един дъжд, ама голям дъжд. И ние се скрихме там. Висяхме. Те бяха изградени само от две стени. Една така и, нали, на... Две стени. И както си гледахме дъжда, изведнъж двете стени. О,
и се стренаха. Викам, зидари, видехте ли какво стана? Е, ама сега толкова, всеки ден не вали така дъжд. Ама сега вали, викам, за да повярвате. Колко и да се стараете, може не само това, че трусне Господ и от вашия зид нищо не става. Но това не значи, че зидарите трябва да остават къщите сами да се зидат. Не може, ние ще се зидаме, ние ще се пазиме. Но Господ да ни опази. Уповаваме на Бога, а ние правиме това, което зависи от нас. Ами добре, ще се помолиме за брат Антонио. Тук аз имам един лист. Ще се помолим за тия души. Евгения, която има проблем. За брат Димчо да се молиме. Сега отпада се вика, как го казвате. От страха, нали, от тая коронавирус, са се разболени много хора и им слагат такива диагнози. Сега брат Димчо дойде с нощи у дома и казва, почва да ме боли от тука, е тука нагоре, е тука, и като че ли ще ми се разтвори главата. И отива на лекар, лекар му казва, седни тука, вика, не мога да седна, защото ми става лошо. Ами ти си се оплашил от тая корона. Абе не съм се оплашил, бе, боли ме главата, бе. Боли ме главата. Мерят му кръвното, нормално. Мерят му захарта, нормално. Нема причина. Обаче вик, като дойде при мене, викам, дай аз да ти премеря кръвното. 118, но не знам колко беше там, на 60 и нещо. Викам, кръвното ти е ниско. Кво ти е казал това доктор, че е нормално? Кръвното ти е ниско. Ти си 150 кг човек с това кръвно. Кво да правя? И че изпиеш едно кафе и то се нормализира. Но мисълта ми е, че лекарите им е много лесно. Те са объркали и те не знаят какво правят. Паника. Какво беше? Паника, така. Паника така. Боли ме, вика, главата, реже ме главата тука и доктора вика, това е паника така. Ма нема паника така, мен аз не се паникосвам. Боли ме главата. Боли ме главата. Да се молиме за него, наистина има една друга атака. Демон атака. Бесове атака. Което лекарите не искат да го признаят. А паника така. Паника и затова атака. Ама тая паника ги паща и докторите. И те са паникьоци. И така да се молиме за брат Димчо за пълно и церение на духа, душата и тялото му. Също така и тази сестра Евгения, нещо такова, лекарите са казали, паника така, това им, а сега им е много лесно. Айде, щом не ти е добре, паниката. Петя, тука ли е? Тук е. Горе. Кажи, брат Ева. Ето се помолиме за Лора и Емилия да ги пуштат от къщи в църквата, защото имат трудности, не могат да идват при нас. Да се молиме за Лора и Емилия. Имат проблеми. Мъжа и Емилия е по-специален. Имат проблеми хората и така да се молиме за Невена от мултиплена склероза, нали аз им казах, имах това убеждение, че мултиплената склероза е сексуален демон, който поразява хората, които вършат сексуални грехове и когато това съм го опитал на практика, когато едно момиче, което беше парализирано от мултиплена склероза, изповяда какви ги е вършила и се помолихме, тя се изправи и седна.
Но баща й като се върна, полковник от пожарната, беше казал на майка, ако се появат тия християни тук у дома, ще ги разстрелям. И тя се обажда, молете се, брат Петър, не идвайте тук. Но дъщеря й се подобри се. И сега казвам на Невена да ме чуе. Ако ги е вършила, сексуални грехове е вършила, да се покая. Да се покая, ако иска да има резултат. Да изповяда греховете си. Ходих с този, с такъв, изнебрах на мъжа ми, това правих и Господ ще те изцели. Иначе няма да стане. Иначе, ако вярваш на Петър Дънов, че изневярата е разнообразие в любовта, няма да стане. Защото не е разнообразие в любовта, а е грех за смърт. Понеже пише в Откровението, а блудници, прелюбодеи, убийци и лъжци ще горят в огненото езеро. Освен ако се покаят. Ако се покаят, няма да горят. Но ако не се покаят, там са. Там ще бъдат. И така, молиме се за Явор, молиме се за Радостинка сестра му, и за баща му, майка му, и за дядо му, и за целия им дом. За Добринка в Италия, за Иван, за задумяване. Сега той се чуди дали да се ожени за разведена жена с две деца или да се ожени. Това си е негов проблем, но писанието сега отде да знам дали Господ трябва да има специално откровение за него. За да реши този проблем да се ожени за жена с две деца, а той е ергени, трябва да има откровение. Иначе става прелюбодеец. Става прелюбодеец, това е писание. Така, молиме се и за Таня от Пазарджик. За Таня е добре в Германия. Мирослав е по-добре. Слава на Бога! Гергана се обади жена му, по-добре, но му се е накарала малко, че почнал пак да се... Ами дали Господ не ме е отхвърлял, дали... Разберете ме, Господ за това ли е умрял да ни отхвърля? Това е лъжа на дявола. Каквото и да си съгрешил, какво можеш да съгрешиш? Да съгрешиш, да убиеш човек. И въпреки, че се убие, Господ е умрял за теб и иска да те спаси. Мирослав е, не си убил човек. Искаш да кажеш нещо за него. Ами, потвърждам да това, което ти казваш, действително има в него отново така явно нашепване, някакво. Трябва да спре да се колебае, стига вече. След това е предложение да се молим за тези хора, които имат християнски предавания по радио, телевизии, защото тръгват явно атаки срещу тях и един от примерите е Горан Бобър. С свалянето на тая част, която през лятото би следвало да се повтаря от предишни предавания, което е намек, че вероятно от септември нататък няма да го има това предаване. Другото, за което предлагам така да се помолим, е младежите, които сега завършват гимназия и кандидатстват. От една страна, нали, с завършването и така признаването на тяхната зрелост, Господ да ги привлече към себе си, да им даде мъдрост, да не щуреят, да не се опияняват от това, че не че са били много затворени и нещо им е било забранено преди това, но все пак и дори и студенти да станат и така да имат желание да имат успех в изпитите и същевременно така да бъдат по-близо до Христос, младите хора. А всъщност и за Божия прослава искам да кажа за млади хора, така за момичета, които скоро след молитва, едното е взето на
стаж в една много сериозна фирма, в Bosch, например, а другото е на работа пък в една друга сериозна фирма. Без много усилия, просто обстоятелствата показват, че Господ се е намесил. Човек от, тръгва да работи в чужбина, освобождава място и веднага след нейното кандидатстване на следва дела е поканват и тя отива и започва работа. В едно не сам по голямата фирма. Тетка, да се молим за сестра Тетка, за болки в костите и ставите. За сестра Розалия, за Криси ще се молим да бъде по-послушна на майка си, да бъде по-кротичка, нали? И ако имате, вие казвайте, некои ако има, добре дошла сестра Иванке и за брат Ради, ще се молим за тях. Бог да ги, Владимир, стига ръка, кажи го. За мен за здраве на дух, душа и тяло, за освобождаване и опазване на славни духове. Амин. За пълно освобождаване. Така, други. За сестра Петя ще се молим от там някой. Да, тя се маскирала, ама... Аз съм Таня от Германия. А, не те познах със стара си, а маски. Брати и сестри, в най-трудните месеци за целия свят аз бях извън България. Искам да благодаря на Бог, че бях благословен, на Бога, че бях благословена на едно много добро и хубаво място и той през цялото време ме пазеше и ми помагаше. Така, само имаше един ден, в който получих някакви такива атаки на немощ, на сърбежи в главата. Обади се на брат Петър Белев, за да ме подкрепи в молитва за освобождение. Помолихме се, до тук беше. Благодаря на Бог. Една нужда да представя. Моя голямия син Даниел е атакуван от демон на безсъние. Да се помолим за него. И още веднъж благодаря и на вас, че сте се молили за мен. На Бог, преди всичко на Бог. Още веднъж благодаря на Бог. Да. Николай, да се молиме за Николай. Да се молим за сестра Северина, има проблеми също. За брат Гергин, за пълно изцеление. Благодарим на Бога. Други, има ли? И за Александър да се молим. За Александър, за, за Александра. Александра. Да. Пълно освобождение. Да. И изцеление, да се молим Господ да пре. Да, и ние трябва да сме послушни. Той е коронавирус, защото непослушанието, знаете, докъде води. Ми да се изправим и да се молиме и после. Ели първо да брат Димитър да му дадем думата. И за Христо, от месеци няма желание да идва на църква. Добре. И смятат, и едва ли не е убеден, че няма смисъл. Няма смисъл от идването на църква. А и за, и за училище, докато нали сега участват по интернет, през това време той дреме. И, да. И похващани учебни книги. И те стават много учени по интернет, разбира, знаят, няма новото училище. Не, нищо, той е просто древен, защото си ляга някъде към 1-2 часа през нощта. Има нужда от идване на църква. Защото, нали, ние почнахме 2 часа, даже дойдохме 2:20. И сега колко е? 4 ли? 5 без 20. Колко? 5 без 15.
5 без 15. Значи близо 3 часа съм тук навън. Това, ако съм дома, ще падна. Не мога да стоя един час. И аз усещам, че това нещо, тая сила ни я дава Господ. И когато се молиме, и погледнете го, брат Димитър Количев е на 90 и колко? И колко? И 6. А? 95 години. И стои тук. Защо? Ма защото Господ го облича в сила. Ако е в кръчмата, ще моли да стоиш прав там. Нема да стане, разберете го. Ние се намираме в Божието присъствие. Не го виждаме, ама Той е тука. И когато се молиме за този, за този, аз усещам, върху мен идва сила. Тая сила ме крепи. И аз съм на 86-та година карам. Нали? И казвам ви, липсваше ми това общение. Сега, служението не е на един човек, сестрата е права. Имате думата, имате откровение, имате видение, имате сън. Кажете го, станете, кажете видението. Не се криете, защото едни и други се насърчаваме. Изпълваме се с Божията сила и Господ ни укрепва. Това е хитростта на дявола. Да отлъчи една овчица от стадото и там да я разкъса. Това е. Това прави лукавия. Говорили сме много по този въпрос, колко младежи такива са се завлекли по света и след това кълнат тия, които са ги отклонили. Ама нема полза и да ги кълнат, нема полза. Добре, ще се молим. Господи, стоиме в Твоето присъствие. Не е напразно посещението на молитвения дом. Амин. Убедени сме, че тук, на това място, ние се срещаме с Теб. Ние се срещаме с Твоето Слово. Ние се срещаме с Святия Дух. Слава да бъде на името Ти, алилуя! И съм твърдо уверен и изповядам, че Ти, Отче Святи и Правен, искаш да ни видиш заедно, събрани, в името на Твоя единороден Син. Да ни видиш събрани като брати и сестри, като родственици, като синове и дъщери на един небесен Отец. И искаш да ни виждаш в Божия храм, там, където се проповядва Божието Слово, там, където се разсъждава върху Божието Слово, там, където се принасят молитви в името на живия Бог. Да, Господи. Вярваме, Господи, че си посред нас. И затова сега Те молиме, Душе Святи, в името на Исус, мини от глава на глава, от сърце на сърце и изцерявай. Изцерявай главите и премахвай главоболия. Изцери гръбначния стълб на сестра Цветанка и всички други, които имат болки, постави костите. Премахни болките, поставите и костите. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за ония, които имат проблеми в храносмилателната система и цери ги, премахвай язви, гастрити, колити, и цряви бели дробове, черни дробове, и црявай жлъчки, бъбреци, и цряви отделителни системи, и цряви кожни заболявания. Алилуя! И црявай тумори, раци, топявай ги. Господи, молиме Те, и црявай психични заболявания. Освобождавай насилваните от дявола. И цари Криси. И цари Господи Евгения. И цари и други хора, които имат проблеми. Молиме Те за сестра Петя от Пазарджик. Топи раковите клетки и направи ги на прах. Направи ги на пепел. Освободи я съвършено. Болесни духове, в името на нашия Небесен Отец ви заповядваме, напуснете тялото, духа, душата, дома на сестра Петя. Махайте се от нейния дом и отивайте там, където Бог ви определил място.
Милост Господи за дъщеря и Севелина. Топи товарите образования. Изцели я съвършено. Молиме те за Добринка в Италия. Господи, топи раковите образования на десния крак. Изгори ги. Изгори ги и стопи ги. Господи, тя има вярва, че ти ще изцелиш. Смили се на Добринка. Смили се на Антон, съпруга й. Молиме те за брат Явор в Штатите. Благослови него, съпругата му, детенцето им. Опази ги от коронавирус в този щат. Не знам как се казваше. Има големи поражения от коронавирус. Много народ е болен, много народ е измрял. Ние те молиме българите там да бъдат защитени, опазани. Молиме те да спреш развихрането на този демон. Молиме те, Господи, утеши сестра Калинка, нейния съпруг Йосиф е починал в Балчик. Утеши бащата, утеши дъщерята, утеши сина, утеши и внучетата на Йосиф. Смили се, Господи, на този дом и пази го и дай им уверение, че Йосиф е при Тебе, че душата на Йосиф е при Тебе, Господи. Алелуя! Слава да бъде на името Ти! Молиме Те отново за брат Мирослав. Съвършено освобождение на духа, душата и тялото. Придай му вяра. Придай му вяра, Господи, да уповава на Тебе. Да не се колебае. Но твърдо да стои във вярата. Молиме Те за брат Димчо, Господи. Моля Те да го защитиш и опазиш от тези атаки на противника. Молиме Те, Господи, ето Той е пожелал да се срещне с баща си, да се помирят с баща си. Баща му реагира, не иска, но аз знам от опит, Господи, знам, че когато сме се молили за такива човеци, Ти си ги променял. Защото Ти променяш и сърца, и вътрешности. И затова Те молиме за Димитър да промениш сърцето му, да промениш вътрешностите му, да му заговориш, Господи, на сън, в нощно видение, да заговориш на сърцето му, че той е отговорен за тия негови двама синове, че тия негови синове са Твои, и Той е задължен, има задължение към тия синове. Разбира се, и синовете имат задължение към своя баща. Но ние Те молиме да настане мир в този дом. Димчо и Краси и Димитър да се прегърнат. Те да се покорят на баща си, а баща им да ги благославя. Молиме Те, Господи, за този дом да бъде спасен, да бъде благословен. Димчо да бъде съвършенно и царен и възстановен. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те да благословиш всеки един от нас, да благословиш роднините ни, да благословиш домовете ни. Молиме Те и за страната ни, Господи. Опази страната ни от природни бедствия. Ето видяхме колко поражения има от градушки, от наводнения. Молиме Те, Господи, смили се над народа ни. Смили се над страната ни. Ние съжаляваме за всичките си грехове, които сме извършили от както се помним до този момент. Идваме тука и искаме, Господи, да сключим мир с небето. Отричаме се от Сатана. Отричаме се от духа на Антихриста. Отричаме се от духа на лъжепророка. Отричаме се от всяка ерес, която изопачава писанията. Идваме, Господи, и желаеме и молим да бъдем приети. Господи, да бъдеш наш Господ и Спасител. Амин.
да бъдеш наш универсален лекар, да бъдеш наш освободител от насилието на лукавия. Слава да бъде името ти! Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името ти! Господи, молиме те, благослови домовете ни, роднините ни, народа ни, църквите ни, пастирите, Господи, свещениците, които умишлено се отклоняват и изобличават писанията, били те професори, доктори, които ще да са, изобличавай ги, разкривай ги, за да не сеят гибелни ереси сред българския народ. Слава да бъде на името ти. Сега всички заедно искаме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам и днес, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам във един Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едино съще с Отца, и чрез Бога всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и Дева Мария стана човек и бе раса на нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството не ще има край и Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда, когато се полагаме и доставаме на радост на Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядно в едно прещение за опрощаване на греховете, чак възкресението на мъртвите, и живот във бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи и те моля да ги осветиш. Амин. С Твоето свято присъствие, Душе Святи, и те молиме да ги придружаваш и когато бъдат облечени върху телата на братите и сестрите, да изпълниш телата им, душите им, духовете им с Твоята сила. И всички болестни, зли и нечисти духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух, ви заповядваме, когато тези дрехи бъдат облечени, напуснете телата на братята и сестрите, напуснете душите им, напуснете домовете им, напуснете духовете им, в името на Отца. Амин. Ако има някакво видение, откровение, изповядвайте ги. Ако има някой, който може да има някакво откровение, някаква подбуда да каже нещо, имате думата. Имате думата, не се притеснявайте.
и не ги криете, защото някои има такива случаи. Вънка на вратата имах такова и такова видение, обаче да ти го кажа. Не ми го казвай, то е за църквата, не за мен. Ако е лично за мене, да, съгласен. Но ако е за църквата, казвай го тук. Ами на мене са ме спирали и са ми казвали, има медик, какво си, викам, кажи го пред църквата. Ами не ми е удобно. Е, защо ви е неудобно? Не знам. Да не би, нали, а как се научиме да благовестваме, ако между своите си тук ни е неудобно? А как ще ни е удобно да кажем на антихристите, там и на атеистите? Как ще ни е удобно да им кажем? Нали, тук трябва да се научиме да се отпуснем и да го кажем. Може да не е правилно литературно казано, но всяка дума си има значение. Всяко откровение има значение. Господ иска да ни употребява. Кажи, брат ти. А после ще го дам. А после ще го дам. Това ще ми бъдеш на мен. Явор. Абе, изорана е нивата, трактор оре, обаче минава с... А, не е брана. Брат, по-добре, бе. Не брана, има един такива, такива малки плугчета, след като се разоре, големите буси минават. Как се това? Това е за, пак подобно на... Това е за браздене, може би. А, Бразди. Е, те са едни такива допълнителни. Абе, изорана е нивата и аз го виждам трактора пред мене и отзад влачи такива, които до браздат такива, до разрохват земята. В Америка Господ разорава почвата. Всичките тия бедствия Господ го прави, за да се разоре почвата и да се сее семе. Ами, говорил съм с свещеника в Долно Камарци и той каза, ходих по кръчмите да проповядвам, ходих да говоря къде ли не, не искат да ме слушат. Обаче като умре някой от селото и като почва да им говоря, и им казвам, братя, и аз ще легна в този ковчег и всеки един от вас слушат. И тогава ме слушат. И ми казват, това е, тогава почвата е разорана. А ние, вика, сееме в кърчмата, ми сееш на асфалта. Те са напили там и ти одиш да и те ще ли да го бият и той бега дома. У нас скри ми, вика, че тия пияници ме заплашиха, че ми бият. Ами не може да им говориш там в кръчмата и така е. И затова сега в Америка, за Явор, кой нали за него става? Явор, да. За Явор. Той се е оплашил там, че е страшна работа. Много народ умира. Еми умира, защото къде са тръгнали там? Къде са тръгнали, отидат на църква по шорти. Ми не може по шорти на църква да се ходи. А сега? А сега като дойде, това какво, какво става? Олене, еми олене. И почвата е разорана и сега е време за благовестие. Дълги дрехи. Така, но там. За Димчо, виждам нещо в сумрака, някаква физиономия, обаче тази физиономия има пред една железна маска, като на тия средните векове рицарите. Рицари. Не мога да се види, това е ламаринина, така сивер. Да, това виждам. Ама на мъж е това, така ли? Вероятно е на мъж, защото той покрива цялото лице и не мога да видя. Аз виждам само, ево тук на горе. А е демон, е някакъв демонизиран. Ага, след това ще ти дам допълнение. Демонично нападение. Сега за България, поне ти каза, на сърце ми да прочета под форма на молитвата няколко изречения. Да. Господи, Исусе Христе, Сине Божий, молим те, Господи, простуй всичките ни грехове, неправди, беззакония, пороци, престъпления, как се помня до този момент. Молим те също така. Разруши всички проклетии в животи на наследствени от родители, правните до трета, четвърта, десета и след десета рода и не наследствени от наши грехове, беззакония. Покри ги своята пресвета безценна кръв, всички опорни точки на лукавия, който ни изиска да ни пресее като жито и ни защити и освободи от грабители, насилници, угнетители, притеснители, оскърнители, мръсници, кърцилъци, измамници, мошеници, разбойници, убийци и всякакви други видове родове нечестиви човеци. Молим те, Господи, привлечи ги към себе си за покаяние и спасение техните безсмъртни души. Молим те, Господи, подари покаяние на народа български, защото ако не ми подариш покаяние, сме обречени на изтребление.
Моля те, Боже, освободи България от духа на Антихриста. Амин. Това беше. Сега вие видяхте сигурно, че в Китрино е паднала голема градушка и е помлела там градините на хората. Доколкото имахме информация, нали, имаше, нали, помните, там стана голема авария. Обаче, може би, Панчо помни, оказва се, че някои от жителите на Китрино са участвали в така наречените телефонни измами. И Господ е разгневен на това село и тия телефонни измамници трябва да се покаят. И сега реват, градините им са опустошени от градушка. Не може да измамиш некои дядо или некоя баба, нали, да иземеш парите от пенсията и после да се смееш и да викаш ха-ха-ха. И не може. И тия наводнения. Пътувам във влака и си говориме на времето Стоил Вехме и си говориме за Бога, за вярата. Един мъж вика, бе, вие да не сте от този свет, вие да не сте от луната. Кой вярва днеска в Господи? Ами викам, ние с него вярваме, двамата вярваме. А, и аз пия и каквото ти падне, каквото ти падне ли, викам, ти имаш ли дома, строиш ли нещо? Строя, такъв материал, краден, слагаш ли в къщата? О, слагам, разбира се. Кой не слага, бе? Тук в България има ли човек, който да строи, да не краде от държавата? Ама викам, ще дойде време, когато Господ ще те извики, ще каже, тая къща ти как я направи? Ами аз ще му кажа, Господи, една сутрин се събудих, вика, и гледам една къща в двора ви. Ама сега да го питам, дали така гледа една къща в двора. Отивам на работа. И един брат спира една кола и вика, първа смена. 5 часа сутринта, аз трябва да съм 6 часа първо смена. Да те закарам до некъде, на спирката. Викам, къде си ходил? Ай, за цимент. А викам, нема ли през дена да си тръгнал нощеска да купуваш? Къде продават цимент? Викам, нощно време. Ма вика, по обектите. Ама как продават по обектите? Ама вика, много просто, бе. Отиваш, вика, при охраната, даваш му 20 лева, и той ти каза, прикарвай тук и товари. За 20 лева натоварих, вика 10 чувалчета цемент. Е, викам, братко, и с този цемент ти си строиш къща. Ми ще я строя, разбира се. Еми, тази къща ще падне, бе. Няма да падне. Ще падне. Тая къща ще падне, разберете ме. И сега тия наводнения не са случайни. Абсолютно съм сигурен, че в тия къща е пълно с крадени работи. Крадени работи. Питам ги на село, какво стана? Разторихте те кенсето и сега няма откъде да се краде. Вика, е, много крадехме, ама па сега няма откъде да се краде. То полето пусте. Некой ако се пане да работи нещо и на есента всичко му обират. Всичко го ограбват. И трупате, и какво трупате? Трупате Захария, пета ли или трета глава беше. Сине човешки, какво виждаш? Виждам свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезе в дома на крадеца и ще изтреби него и камъните му и реколтата му. Нали от мене е реколтата. И дърветата му и ще го изтреби крадеца. Къщата му ще е под проклятие, що ме столил крадени материали в къщата, разберете го. От другата страна е проклятието за оне, който се кълне лъждиво в Божието име. И ние сме свидетели на няколко души, които измряха тук, които се заклека в Божието име, излъгаха и умреха. Нали помните? Да. Сестра Мара Пашова, питам те в Божието име. Вярно ли е това, което обвиняват? Вярно е. Другата е питана. Вярно ли е това, което обвинява Мара Пашова пред Богата? Вярно е. И тая, която излъга, умре. Не може да се кълнеме пред Бога Божия.
Божието име и да... Ими това е положението. И сега, оле, да е, какво стана с тази градушка? Ми ще стане още по-чиста. Очистете домовете си от крадени боклуци. Очистете, моля ми се, домовете от крадени неща. От мерзости. От мерзости. От неща, които за Бога са мерзости. Запомнете, чуй ме, целият свят да ме чуе. Дан Браун. И свърлете го от домовете си, носи ви проклятие. Носи ви проклятие, Дан Браун. Жената, женитбата на Исус Христос. Кралба е от предишните редици. Ще го дават по нова телевизия, Дан Дан. А, така. Ето, и после, олеле нова телевизия, олеле нова телевизия, какво става с София? Какво става? Отричаме се. От символа на София. Това не е символ на София, тогава в центъра. Каква е тая богина? Питам го, той е един от помощника на Цъпкано. Молихме се, сина му беше болен от левкемия. И му казвам, какво сте направили тук в центъра на София? Ами това е събирателна богина от гръцките богини. Събирателна. Едната... Ръката е едно, другото е на Нике, другото е на Афродита. Викам, ти знаеш ли кой е Афродита? Ами некоя гръцка богина. Ами знаеш ли, че това е богината на проститутките? И вие сте направили тук една богина на проститутките в центъра на София. Ама другото е на Нике, нали, на победата. И каква победа? Това ли е? Вие, България, езическа държава ли? Ама какво да говорим за Гърция? Еми, Гърция си отговаря за себе си. Гърция, столицата на Гърция коя е? Атина. Атина. Коя е та Атина? Атина Палада. Атина Палада. Ама какво искате? Това е света. Целият свят лъжи в лукавия. Целият свят лъжи в лукавия. И сега ще гледате Дан Браун. И после ще влезне проклятие в домовете. Дейвид Улкерсън предупреждава. Внимавайте през екраните на телевизорите в домовете ви ще влезнат бесове. И ще се чудите после как да ги изгоните. Нема да може да ги изгоните. Ще се настанат бесове в домовете. Добре, Панчо казва. Аз съм виждал бесове да излизат от екраните на компютрите и от телевизорите. Виждал съм. Човека седи и беса влиза в екрана и го хваща. Исках само да дам един пример. На времето баща ми строеше една къща и нямаше цимент. И понеже той все пак е строителен инженер и познава този онзи, и беше отишъл да помоли да вземе цимент няколко чувала и каза, че ще ги върне. И наистина нямаше цимент. Дадаха му чувалите, той ги употреби, отиде купи други и тръгна да ги носи и да ги дава. Отива, дава ги на хората и те му викат, бе, ти луд ли си? Викаш, ще връщаш. Няма да връщаш нищо. Той, разбира се, им ги оставя, но така беше България преди, може би и сега да е така. Но е факт, това е действителен случай. Така, по отношение на коронавируса и на българите, които се страхуват и в Америка и навсякъде, аз имах по време на пандемията откровение, че има три групи хора. Едните, които ще загинат, другите, които ще преболедуват и третите, които няма да преболедуват. Тия, които ще загинат, които са загинали и ще загинат, са тези, които са се закоравили. Тия, които преболедуваха, са тези, които са приели Господа и Бог им е помогнал. А онези, които са останали здрави и читави, те са верните Божии чада. И аз ги видях тия верни Божии чада по време на пандемията, бяха всеки път на църква, по време на големите празници, не се страхуваха от нищо, така че Бог е справедлив, милостив, дълго търпелив и Бог иска да ни помага. Така че
А по отношение на коронавируса и на българите, които са отишли в чужбина, ми се казва, заради изкушенията и съблазните на този свят, много често ние се заплитаме и отиваме на места, които изобщо не са подходящи за нас. Така че наистина има хора, които са в много тежко материално състояние, ако не отидат в чужбина, буквално загиват. Обаче ето видите, в Америка 40 милиона безработни. България също са молили 200 хиляди, но се молим Богу, Бог ще ни помогне. За Христина имам, виждам един заек. Бял заек с дълги уши, седнал си на задните крака. Криси, не се плаши, бе! Дайчето Питер! От после търгуваш? Не, Зайчето Питер, имам книжката за Зайчето Питер. Зайчето Питер! Има една книга. Зайчето Питер! Не, харесвам зайчета. Аз ги обичам зайчета, ти ги харесвам. За Димчо, баща му и брат му. Важно е Бог да ги благослови. Аз смятам така, докато говореше брат Петър, ми се дава, че те като се видят, пак ще се прегърнат. Просто човек, колкото и да е ядосан, на който и да било, това е негова кръв. Те са кръв от баща му, така че какво да иска, какво да търси от тях, какво... Те са негови синове и те ще го подкрепят винаги. Може за момент да са се скарали, но кръвта вода не става, както се казва. Баба е векувал на Фико, дете на Ваня. Фико? Фико, да. Какво става с него? Ами става вече много време кома. В кома? Кома, да. Зато и се обръщам към Бога и към тебе да... Да се молим за Фико. Да. Добре. Забравихме го. Аз бе го записал и къде... Панчо, какво стана? Има нещо... Грозно съм писал. Не мога да се... Когато моя баща започна да строи през 49-та година нашата къща, той повика свещеник и първата копка, която ще направи свещеник е да започна с молитва. А баща ми беше сложен в едно 6 соли имената ми на него, на майка ми и на мен на сестра ми. И така, ще Бог ни благослови, не сме имали никакви проблеми, живи ще ни. Добре. Кажи, брат. Да. Благодаря. За сестра Петя, като казваш, стопи Господи, един тигел в металургията, дето се отлива нещо. Да. Обаче е студен. Тигел. Трябва да се разтопи. Да. Брат Мирослав, комин, един комин зида, ама има трева по него. Трева? Трева има по него. Отвън. Той комин. Явно нещо не се подклажда. Нещо го подклажда. Не знам. Не знам някой да не го подклажда там, нали? Да го разколебава да вярва. Ами, ви сега, дългото страдание разколебава хората, ама ако човек е като Йоб, Йоб не се разколеба. Бида много работи, много работи се съсипаха, промениха се много работи. И какво правеше? Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословен. Господ даде, Господ взе. И лукавия не се докосваше до него. Но ние, днешните християни, няма да се плашиме, че Господ ще ни предаде на дявола да ни изпита като Йоб. Защо? Защото се молиме. Не ни въвежда и в изкушение. Но избави ни от лукавия.
И Той ни чува и ще ни избави от лукавия. И вярвате, че Той ще ни избави от лукавия. Нема да ни предаде в ръцете на лукавия. Ще ни предаде, когато ние се перчим и искаме да покажем колко сме велики, тогава може да ни предаде да видим колко сме нищожни. Нали? Да се сблъскаме, за да видим колко сме нищожни. Но иначе нема да ни предаде в ръцете на лукавия. Така и с Мирослав. Да не се разколебава, да вярва, да не се плаши. Господ ме отхвърлил. И това са приказки на маса християни. Щом нещо не е добре, а Господ сигурно ме отхвърля. Що ще те отхвърля? Затова ли умря? Затова ли Бог прати сина си тук да страда, да го мъчат, да го бият, да умре, за да ни отхвърли след това? Затова ли? Ама сгрешил си. Ами сгрешил си, но всеки човек се случва. Всеки човек е падал през живота си. Важното е да стане. Да стане и да каже, Господи, грешник съм. Мислех си сам да се спасявам, ама не се получи. Затова идвам при тебе да ме спасиш. И Той те спасява. И Той те помилва. Добре. И като казваше, отричаме се и ние, амин, носим се над хималайските върхове. Да. Високо. Много високо. Добре, сега ще се помолиме за Фико. За Фико и после брат Димитър има думата, но да се помолиме за Фико, да се изправиме. Господи... Добринка в Германия, една балерина в Белград. За кой? Добринка в Германия. Да, в Германия. Господи, Ти обичаш всички Твои творения. Ти искаш да спасат всички човеци. Ти не правиш разлика между юдеин и грък. Но само Ти знаеш живота на Твоя раб Фико. Той е съгрешавал. А кой ли не е съгрешавал? Но ние Те молиме да му простиш греховете, да го поръси с Твоята кръв, да го очистиш от всяка неправда, да го помилваш, да го помилваш и да го върнеш. Съзнанието му да дойде на себе си, да чуе Твоя глас, да дойде на себе си, да го възстановиш, Господи. Ето, вчера и онзи ден идваха при мене хора, роднините на Румен, който получи инсулт като него, който беше в много тежко състояние. Сега Румен си ходи и си кара колата. Амин. Ние Те молим и Фико да се изправи, да ходи и да си кара колата. Алилуя. Дигни го, Господи, защото когато Ти дигнеш, ще бъде изправен и ще бъде дигнат. Господи, изповядвам, аз съм свидетел на една сестра, която получи инсулт и загуби говора си и беше 30 дни в Пирогов и не можеше да мръдне. Сестра Кети, и Ти я вдигна, я изправи, проговори и ходеше и редовно си ходеше на църква. Молиме Те, направи това и с Фико. Докосни се до него. Лекарите беха казали за сестра Кети, нищо не можем да направим. Повредата е голяма, но Ти отстрани повредата за една нощ. Амин. Може би сега си мислят лекарите за Фико, но за Тебе това, за което за тях е невъзможно, за Теб е възможно. Защото за Тебе всичко е възможно. Молиме Те, помогни му, Господи, очисти мозъка му, ако има пробив, очисти кръвта, възстанови го и да го видиме между нас. Зарадвай сестра Ваня, зарадвай дъщеря и зарадвай нас. Амин.
с изцелението на Фико в раните на Господ Исус Христос. Молиме Те, Душе Святи, в името на Исус, Ти си животворящ Дух. Алилуя. Молиме Те, оживотвори Фико. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, в Твоите ръце го оставяме. Слава Тебе, поклон на името Ти. Амин. Брат Димитре, заповядай. Искам да почита сам тази стих. Постанете постане на апостол Павел към Коринтяни 5 глава. От първи стих. Второто послание на апостол Павел към Коринтяните, 6 глава, първи и втори стих. И ние, като съдействаме с Божието, ви умоляваме да не приемете на празно Божията благодат, защото казва благоприятно времето послуша и спасителен ден ти помога. Ето, сега е благоприятно време, ето сега е спасителен ден. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме Ти благодарни, че сме в Твоя дом и Те благодарим за чета Твоя благост, милост, непрестанна грижа. И Ти се молим да ръководиш нашите разбежди, онова, което научим от Твоето слово, да го полагаме в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Молим Ти се да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Това молим в името на Христа. Амин. Много се радвам, че сме заедно тази слот. Амин. Щях да подадя и миналата събота, но някой ми се обади по телефона. Дали ще дойда в събота, викам, ще дойда и вика, аз ще ти се обадя, ще дойда. Аз чаках да се обадя, да го няма. Не знам кой е. На четвъртия, велики четвъртък, ме поканиха проповяда в първа ванглеска, а преди това една сестра ми има ли вика дадено слово. Пеше с под текста дали Бог е казал нещо за коронавирус, кога ще докладе се трае. И една сестра ми каза, че някой път друга сестра каза, до април месец ще свършил действието на коронавирус. И те ме питаше, има ли? Викам, има. Бог казва, че трябва да вземе неща със себе си. Какво ни учи? Ако приемем узорка, той ще свърши. Ама ако не се научим, няма да свърши. Бог действа до тогава, до когато ние се научим, който той иска да ни учи. Забелязвате ли, че се върши по-голяма чистота? И за улиците, и насякъде се чисти. Ами това е земята, в която ние живеем. Бог иска да държим чиста. И въздуха. Въздуха. Да държим чиста. Чиста. По-чиста. И няма почнаме да си мием по-често ръцете. Не само ръцете, и други неща. И още нещо, още не сме го научили. Знаете какво казах тогава и сега живох? Бог ни каза, момчета, аз взем подражението на това, което Исус каза към своите ученици, когато бяха на изрод, ловеха риба. Момчета, имате ли нещо за ядене? А Свето ни казва, момчета, вие сте си объркали живота. Вие се концентрирате към материалните неща. Икономиката е за двата е хрушна. Пазарите изчезнаха. Някой да се интересува от борсата, как се готира злато? Няма. Защо? Как ще оцелее? Ей това е. Ами същото и се отнася и за вера. Па ние не въведохме какво просперещо благослови. Ами как ще просперираме свято? Пазари няма, не може да се прожи. Няма производство, няма економика.
Значи сме се обръхали с вами. Трябва да концентрираме в духовните неща. И това е врахът. Трябва да научим. Докато го не научим, ще продължава. Защото Господ действа до тогава, докато си научим онова, колкото иска да го учим. И ако го научим по-бърже, по-бърже ще свърши наказанието. А сега е времето. Точно това казва апостол Павел на Коринтяните. Той цитира от мисля 49 глава книгата на пророк Исаия. Благоприятно време те послуша, в спасителен ден те помна. И той дава обяснението. Сега е благоприятно време. Сега е спасителен ден. Не някога. Сега. Ще му даде времето, вика, Господ ще го спаси. Ами сега е времето. Чували си? Още не е повярвал, ама то ще му дойде времето. Ама няма да дойде времето. Сега е времето. Не някога. Не чакай. Сега. Утре не е наше време. Минуто ви свършим. Но сега е времето. Това е Божието време. И трябва да се научи да влезем в Божието време. Да мислим как Той мисли. Не както ние мисли. Как Той мисли. Той каза, сега е благоприятно време, сега е спасение. Защо проповядвате? Какво е благовестие? Призоваваме на люди да се спасат. Ами сега. Не някой Господ ще ги призовал, па после ги спасил, па после ги оправдал, па после ги прославил. Ама сега е това време. Не някой. За Бога няма минало време. Няма и бъдеще. Сега. Защо? Ами Господ не се променя. Няма минало. Господ няма да се промени, защото няма бъдеще. Той има сега време. И затова ние трябва да влезем в това време. Сега. Сега благовестно. Сега трябва да се спасите. Сега трябва да приемете Господ Исус. Не някога. Че му дойде времето. Няма такова да дойде на време. Сега е времето. Ако не научим този урок, значи не сме изпуснали, а Господ ще подойде. Сега Той действа да научим урокът. Сега трябва да благовестваме. Човекът се нуждае от спасен сега. Утре може да не живеш. И утре може и ние нас да ни нема. Сигурно ли сте, че утре ще се събудите? Не. Ами тогава защо очаквате утре нещо да стане? Ами то не е наше време. А сега? Кой ви краде времето? Няма вика време. Кой го краде? Дяволът. Колко време отделяте за гледане на телевизията? А колко време отделяте за течение на Божието Слово? А? Колко граде? Времето е твое. Сега, аз имам на разположение 24 часа в този ден. Никой не може да ги вземе. Те са мои. Амин. Аз ги използвам както искам. Но ако оставя някой да ги използва, ами краде времето. Взима моето време. Така че сега е времето. Сега е време да се проповяда. Сега е време да се благовества. Сега чрез благовестителите Бог призовава людите при себе. Сега, не някога. Сега. Това е урокът, който трябва да научиш. Концентрираш. Центърът е духовната ръста. Духовните неща. Не някога. Сега духовното трябва да вземе своя център на моя живот, център на твоя живот. Сега. Не от. Това е урокът, който трябва да научи. Амин. Ако не го научи, ще продължава наказанието още повече. Няма да концентрираме. Трябва да придобием материални работи, да променим благовестието. Сега Господ призовава людите
да се спасят. И Господ ни поверил това благовестие, че нас Той призовава ли да се спасят. Това не е поверено. Ни отговаряме. Не някога. Сега. Сега е спасителите. Сега е благоприятно време. Господ сега действа. Бог да ни благослови. Да влеземе в Божият начин на мислене. Ние не мислим като Бога. И Той казва, че така. Книгата на пророк Исаия, 55 глава. Какво? Моите помисли не са като ваши. Моите пътища не са като ваши. И като моите мисли не са като неговите, моите пътища не са като неговите. Защо искам да го фарам в моите пътища? Той ще да му казвам, сега трябва да правиш това, това да го направиш това. Ами той си прави нещата. Господ, ма дали не слуша? Ами не, сега не слуша. Това, което говорим, той го записва. Това е записано там. Това е Божието Слово. То е записано на небесата и не дадено тук. И какво е искано? Да го изпълнява. Ама дали е така? Ами така е. Две неща има, които Господ върши чрез Словото. Христос ви казва, не аз. Усвети ги чрез Словото. Значи Словото действа, за да ни освещава. Какво казва? Очисти ги чрез Словото. Очисти ги чрез истината. Твоето Слово е истина. Амин. Искаш да бъдеш чак? Ами чети Словото. Искаш да бъдеш очистен? Ами чети Словото. Бог иска да сме свят и не усещава чрез Словото. Две неща има, които грехът е поразил в нашето духовно естество. Две. Кое? Първо, съвестта прегоряла. Прегоряла съвест. Така пише апостол Павел към коринтяните. Чиято съвест е прегоряла. Прегорялата съвест не знае кое е добро, кое е зло. И затова не очаквайте от вярващи да върши добро, па не знае кое е добро и кое е зло. И не очаквате, че трябва да се извини, че е извършил нещо, което ви уврежда. А за него си е добро. Няма зло. Няма добро и зло. За него е всичко добро, защото задоволява себе. Това е първата повреда. Съвестта прегоряла. Не знае кое е добро, кое е зло. И затова невярващият човек говори неистина. Той е лъжец. Не се смущавай. Христос го казва. В него му няма истина, защото е лъжец и баща на лъжата. Всеки един, който не вярва, не може да говори истина. Защото няма истина в него. Той е лъжец. Ама той говори истина. Не може да говори истина. Дото няма в него истина. Тя съвестта му прегоряла. Той не знае кое е истина. И второто поражение, което е правил, осквернена съвест. Посланието на апостол към Тит. Съвестта осквернена. Кое е свято, кое е не свято? Той не знае. Защото съвестта е осквернена. За него е всичко скверно или всичко свято, но те не можете да направи рано. Това, което Бог е сложил в него, грехът го унищожил. И сега какво? Благовестието. Това е основно. Бог иска той човек да повярва. И го призвава чрез благовестието. Исус Христос е Божий Син. Не трябва пускайте да обяснявате на людите духовните истини. Така че аз, така бях, Бог направи това с мене, Бог направи това с мене,
Той не го разбира, не му, не му говори. Има разлика. На вас се е дадено да знаете тайните на тази, а на другите. Но тях не е дадено. Затова Христос какво предупреждава в посланието, в Евангелието от Матей? Не хвърляй висите в свините, не давай свято нещо на кучета. Защо? Не си ги прибавил. И ти му говориш, казваш, че е истина, и си не вярваш, че не ти вярва. Ами той не вярва. Той не може да повярва. Да не говори нещо, което извън. И като ми говори така нещо, не и ми хвърляш висите на свините. И ми те, че ги стъпли. Те не различават. Е това повръдата, която направи грехът в човека. А грехът, а Господ иска да го спаси. Така, чрез благовестието. Да му кажем, че Исус е спасител. Какво вярваш? В кого вярваш? Не в какво. В кого вярваш? Защото много люди вярват в много неща. Ама в кого вярваш? В Исус. Вярваш в Исус Христос, който Божий Син. Исус умрал на Голготския кръст за моите грехи и за твоите грехи. Не се старай да го направиш, вярваш, не можеш. Няма да стане. Ти смяташ, че като говориш духовните работи, имам места на мен. Бог направи така, на мен Бог го направи. И смяташ, че ще го водиш, няма да стане. Само се хвърляш бизерите на свините и се е доста. Аз му говоря сега, той се смее. И защо се е доста? Защо му хвърляш бизерите, като е и нечист? За него няма свято нищо. Затова не хвърляй святото нещо. Същността на благовестието е много ясна. И въздейства в людите. Имаше един младеж. На времето да закрия сега Богословската академия, беше записал Логос. И след 3-4 месеца после си отида до Пазарджик. Викам, ами ми имало много сладна работа. Викам, а искаш ли да бъдат? Ами искам. Викам, Миша, благовестието е много кратко, много просто. Исус Христос е Божий. Умра за моите и за твоите грехи. Основната е работа на света, те не е твоя. Това е проблемът на много вярващ. И след това, че своето много говори, ще убеди човека да стане вярващ. И няма да стане. Защото не е твоя работа. Това е работа на света. Не е твоята работа. Това е работа така е, че Исус Христос е Божий си. Умра за моите грехи и за твоите грехи. Святия Дух взима тези дни, той почва. Работи в съзнанието, работи в Него Дух. А това е Негова работа, не моя. Но той трябва да чуе от мен. Това ме е поверено. Исус Христос е Божий си. Умрал за моите грехове и за твоите грехове. Искаш да споделиш, аз бях като тебе. Съмнявах се в много работа, като тебе. И той каза, е какво стана? Ами повярва Христос. И каза, че това е Божий си. И това, което ни е поверено. И сега трябва да благовества. Сега има времето. Не най-хова. Бог е извън времето, извън пространство. Ние мислим, с време пространствени категории. Това са възприятия, понятия, които имаме в нашия език и обличаме нещо, което искаме да кажем в изразни средства, понятия, аксиома. Това ви как аксиома. Очевидна истина не може. Всички го виждат. Ама има постулати, без които нашите мисли не може да бъде обясновено. Не може да ги обясняваме. Ама постулата е неочевидна и неочевидна. Недоказуема истина. Ако се използва, значи ти бъде.
Ама Бог няма тези аксиоми и няма постулати. Той има слово, което е ясно. А ние искаме да мъкнем Бог да мисли като нас. Няма да... Ама нали сме като Бога. Е да, ама ние сме като Него, но не е Той като нас. Така е. Това е нас. Ние смятаме, че като сме с Него, като Него, и Той е с нас, като нас. Не е като нас. Той казва, че не е като нас. На много места в Словото опризвучи. Ти мислиш, че са като Тебе. Но не е като нас. Ние сме като Него. Имаме способност да мислим, да преценяваме, да оценяваме нещо. Но тази способност ни е дадена да мислим както Той мисли и както не мисли. За Бог няма минало. Защото ако имало минало, Той ще се поминало. Миналото бял тъга в свят така. И това е много употребявано от много християни. Ама Христос остане, Бог в Стария Завет бил такъв посвятен, такъв. Няма Стар Завет, няма Нов Завет за Бог. Има Завет, който Бог е сключил с човека. Той сега действа. Завет. Какво казва Бог на пророк Милахия, чрез него за Израил? Позже аз, Бог, не се променям. Вие Израилеви чета, не се си, не изчезнахте. Аз Бог не се променя. Амин. Ние искаме, Бог се променя, ако Стар Завет бил такъв, в Новия Завет бил такъв. Ама от така да, че не се променя. Именно тази идея използва пророк и апостол Яков, първа глава. Значи беше 13-14. У Бога няма и сянка от промяна. Сянка от промяна. Той не се променя. Той за него е сега. Няма бъдеще. Сега. Няма минало. Сега. Сега Бог действа. Сега Бог призовава людите да се спасят чрез благовест, което ни е повел. Не негово. Той ги предупредил някого, кога някого. Няма някого. Сега. От създаването на човека времето възниква от грехът. Бог го създава. И от това започва да човекът влиза в това време. Но времето свършва като Христос дойде. Но от Адам до второто идване на Христос. Е сега! Това е Божият начин на мислене. И Той иска да мислим като Него. Т.е. да се включи. Бог сега действа, сега призовава ли, сега ги спасява. Не някой ще му дойде време. Но сега е времето. Не някой благоприятно време те послужи. Спасителен ден ти помогна. И ако послал така, сега е благоприятно за време, сега е спасителен, Бог да ни благослови. Амин. Да се озовем на тази покана. Амин. Властта небесен, сърдето сте благодарим за всичката твоя благост, милост, най-преславна. Сега те молим, благослови всеки един от вас, ръководени, наставляваме със Святия Дух и онова, който върши, да бъде за прослава на това. Благодата на Господ Исус, любовта на Бога Отца и действието, общението на света, да бъде се сила. Амин. През векове на вековете.